Слава да бъде на името Ти, Господи, Исусе Христе, Сине Божий, събрали сме в Твоето свято име. Днешния ден ще си спомним за Твоите страдания, за Твоята кръстна смърт, благодарение на която ние сме тук, благодарение на която имаме тая жива надежда за вечен живот. Благодариме Ти за силата, която ни изпращаш за покаяние, за новорождение, за кръщение, изпълнение със Святия Дух. Благодариме Ти, слава да бъде на името Ти. Молиме Ти да ни приемеш такива, каквито сме, да ни поръсиш Твоята кръв, да ни очистиш от всяка неправда, от всяко беззаконие, всяка наследствена обремененост от всеки грех. Господи на силите, молиме Ти, освети ни, очисти ни, и ела души святи и върху нас и ръководи това събрание. Слава да бъде на името Ти, молиме Те, Господи, всеки, който прекрачи прага на Твоя молитвен дом, благослови го изобилно, изцери го, утеши го, насърчи го. Ние Те молим и за нашите брати и сестри по лицето на целия свят, които са в утеснение, които са болни, които минават през изпитания. Бъди милостив, подкрепяй ги, души святи. Молим Те за нашите родственици, за нашите родини, за нашите съседи, за нашите приятели. Привличай ги към себе си и прибавай ги към спасяващите се, Господи. Благослови подобно събрание, този следобед в този град и в цяла България и в целия свят, където двама и трима са събрани в Твоето име, изливай Духа си на благословение върху всички нас. И нека между нас да царува Божия мир, да царува Божията любов. И Те молим и за общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас. Молим и Те, Душе Святи, Ти да ръководиш това събрание. Молим и Те да ни изпълвиш със силата си и със присъствието си. Помогни ни да разумяваме, да разбираме Твоето писание, в което има Твоето Слово, в което има Дух и живот. Изпълвай ни с Твоя Дух и с Твоя живот в Христа Исуса. Помилвай ни, благослови ни с нас и в нас, остани, Душе Святи, слава, чест и поклон на името Ти, Свята Тройце, един Бог в три лица, поклон на святото Ти име. Амин. Второ сборно послание на свети апостол Петра. Глава първа. Симон Петър, раб и апостол Исус Христос, до ония, на които чрез правдата на Бога нашего и Спасителя Исуса Христа се падна да получа с нас еднаква постойност вяра. Благодат вам и мир да изобилва в познаване Бога и Христа Исуса нашия Господ. Понеже Божествената Негова сила ни е подарила всичко потребно за живот и благочестие чрез познаване Оногова, който ни е призвал със своята слава и съвършенство, чрез която ни се дарува твърде големи и драгоценни обещания, да чрез тях да станете участници в божественото естество, като отбегнете световното растление от похоти. Затова, като положите всяко старание, привнесете към вярата си добродетел, към добродетелта знание, към знанието въздържание, към въздържанието търпение, към търпението благочестие, към благочестието братолюбие, към братолюбието любов. Защото ако тия добродетели ги има у вас и се умножават, те не ще ви оставят празни, нито безплодни в познаването Господа нашего Исуса Христа. А у когото ги няма, той е сляп, късоглед и забравил, че се очистил от прежните си грехове. Затова, братя, още повече залягайте да я учите вашето знание и избор. Това като вършите, никога няма да погрешите.
чуйте, защото Той ще ви създаде свободен вход в вечното царство на Господа нашего и Спасителя Исуса Христа. Заради това ще имам грижа да ви напомням винаги тия работи, макар и да ги знаете, и да сте утвърдени в истината, що е сега пред вас. Па и за справедливо считам, докле съм в тая телесна хижа, да ви подбуждам с напомняне, знайки, че скоро ще оставя моята хижа, както и Господ наш Исус Христос ми яви. Ще се постарая обаче, щото ви и след смъртта ми всякога да си припомняте това, защото ние виявихме силата и пришествието на Господа нашего Исуса Христа, не като следвахме хитро измислени басни, а като станахме очевидци на Негото величие, защото Той прие от Бога Отца чест и слава, когато от великолепната слава дойде към Него такъв глас: Този е моят възлюблен син, когато е моето благоволение. И Той глас ние чухме да слиза от небесата, като бяхме с Него на светата планина. Освен това имаме по-достоверно нещо, пророческото слово, на което добре правите, че давате внимание, като на светило, което свети в тъмно място, докле се ден развидели и зорница изгрее в сърцата ви. Като знаете първом това, че никое пророчество на писанието не е собствено на пророка тълкование на Божията воля, защото никога по човешка воля не е изречено пророчество, но от Бог, но от Дух Свети просветявани са говорили светите Божи човеци. Амин. Да, може да се. И така апостол Петър поздравява тогавашните, а и днешните християни. Той казва, че ще продължи чрез неговата смърт да ни напомня, и сега ни напомня, като четеме неговото послание за Божията сила. Затова, че Бог е благоволил тия, които приемат Божието Слово, да получат от Него тая небесна сила, за да могат да устоят срещу греховете, срещу похотите, срещу нечестието на този свят и да се променят по пътя на добродетелите, по пътя на освещението, за да могат да участват в славата на нашия Господ Иисус Христос. Този път, по който християнина стига до тая слава, небесна слава и до тая сила, е пътя на вярата и пътя на покаянието. Човека първо повярва чрез Словото Божие, веднага след това той разбира, че е грешник, и то голям грешник. И Божия Дух го води към покаяние, завежда го под кръста, за да може да изповяда греховете си, за да бъде очистен от неправдата и да разбере, че вече е ново творение и ново създание. Тогава взима това решение да се роди от вода и дух. Решението да се роди от вода е за покаяние, за очистване от греховете, а раждането от духа е да има сила, защото без Божия дух ние не можем да устоим в този свят.
И тук малко ще се спрем малко по-различно за това изпълнение с силата на Святия Дух за кръщението, което и водното, и духовното кръщение. И трябва да кажем, че има хора, които се отклоняват едни наляво, други надясно и учат неща, които не си дават сметка, както казва апостол Петър в същото послание, по-късно ще научим, че те учат това за своя погибел, без да си дават сметка, че учат за своя погибел. Едни получават, че няма нужда от кръщение със Святия Дух и че нямаме нужда от тая сила, защото след като имаме водно кръщение, край, ние сме нови творения и се раждаме при водното кръщение. Но ние сме свидетели, че има милиони хора, които са кръстени във вода и са окаяли грешници и изобщо не са се покаяли. Трябва да знаеме, че в Антиохия учениците Христови се нарекоха християни. Ние го знаем, но малцина знаят какво значи думата християни. Те казват, християни значи ученици на Христос. Думата Христос означава помазаник. Помазаник. Думата християни, преведено на български, означава помазаници. Помазани. Християните трябва да бъдат Господни помазани. Защото има християни и християни, ние знаеме, нали, няма защо да ги крием, ние трябва да ги говорим и тия неща. Покойният Желю Желев казва, че бил християнин. Той уважавал, почитал всички обряди и церемонии на православната църква, но не вярвал в никакъв Бог. Той е човек християнин ли? Не. Не е християнин. Кошлуков заяви наскоро по националната телевизия, че той пък е православен атеист. Православен, а думата атеист означава без Бог. Атеистите твърдат, че това е техно убеждение, че те не са безбожници. Но самата дума атеист значи без Бог. Те означава Бог, а без Бог. И така, той е пък православен безбожник. И те хора наричат себе си християни. И затова е необходимо да кажем, че християнина трябва да бъде Господен помазаник. Той трябва да бъде призван от Бога. Той трябва да бъде извикан от Бога, за да бъде християнин. И той трябва да носи това Евангелие в сърцето си и да го изповяда, или както казва всеки му предната послание, да имаме готовност да пред всеки, който ни пита, да кажем за нашата вяра и за нашата надежда. Но за да устоим и да се отклоним от този извратен свят, както казва тук апостола, и то е така, ние няма защо да криеме, защото има информация, там редовно дават за утре ли ще бъде студентския град. Студентския град. Утре. Страхотни побоища, пиянства, купони, а тия купони са групов секс. Това е за тех купона. Групов секс. И през тая седмица срещнахме някои сестри, млади сестри, вярващи, пърдат, че са новородени, кръстени. А викам, като студенти прави... А, кой студент не го е правил? Къде отиваме? Къде отива този народ? Казвам ви истината. От 100 сестри и братя, за които сме се молили за изцерени от тежки заболявания, 98 признаха, че са изневерявали на мъжете и на жените.
Вие разбирате ли в какво дередже се намира света? И тук, като говори апостол Петър, че Господ ни е призвал да излеземе от този свят, да излеземе от тази гнусота. За съжаление, ние чуваме, когато са болни някои хора, че християни, а и християнки гледат порно. Вечерно рей си пускат и гледат гнусоти. А аз чух от Господа, вярвам, че е Той глас. Не мога да присъствам там, където има грях. Не може да присъства Господ, където има грях. И ние казваме, и ние срещаме, брати, аз съм кръстен Святия Дух, аз говоря езици. Изневери на мъжа си, ами изневерих. Ти на жена ти изневерих. Е, какъв Святия Дух има? Когато изневеряваше на жена си и на мъжа си, Святия Дух с тебе ли беше? Там ли беше? Затова трябва да се отделим от този свят и да внимаваме какъв живот живеем. Независимо от това, какво мислят хората за нас. Хората може да ни плюят, да говорят какво си искат. Обаче Господ знае истината и Той вижда всичко. И от Него не може да се скрием. И това, за да приемеме тая сила, трябва искрено покаяние. По мирния договор. Каквото си съгрешил от дете, това, казах ви този случай миналия месец, извикаха пред един човек на смъртен удар, изписан от болницата, казват му, че медицината е до тука. И аз го питам, вярваш ли в Бога? Не, не вярвам. Никога не съм вярвал в Бога. А искаш ли да повярваш? Искам. Ето ти тук един мирен договор. Жена ти да почне да ти го чете. Дай сега да направим едно отричане. Направихме отричането. И след една седмица съпругата му ми се обажда. Брат Петре, моя съпруг почина. Но искам да ти кажа нещо. Откакто си излезнахте от дома ми, той ме караше всеки ден да му чета този мирен договор. И докато аз четех този мирен договор, той пред цялото време плачеше и казваше, и това съм правил, жено, и това съм правил, и това съм правил, и това съм правил. И както му четех и плачеше, изведнъж се усмихна и започна да вика, алилуя, алилуя, и издъхна. И издъхна. Ето го той, а ти цял живот не е вярвал, не е ходил на църква и аз съм абсолютно сигурен, че той е в небето. Че той отиде в небето. Преди две седмици бехме в едно село там. Една жена, трактористка, нема представа за Бога, за вярата, нищо не разбира. Мрази и своята е търва, защото тя е вярваща, а па се занимава с магиосничество. Това пърла им там такива яйца им слага, където трябва и където не трябва. И сестрата ще ви каже, я да не мисля, че като ги говорим, това е масово явление в България. То народ не знае къде отива. Отиват си на село, отваря печката да има вътре яйце. Е, кво е това? Какво искат тия майосни? Да ги уморят тех, нали? Отивам си на село, гледам панелата ми на спалната. Никога не съм си слагал там панела. С Димчо, бехме Димчо, дай ми панел, дига оп яйце. Кокошката е въжнала, завела го и си го убила с панела. Не знаят какво правят. Не знаят, пътуват зада. Това е този свет. Това е света. А ние трябва да излезнем от този свет. Да излезнем от този свет. Понеже някои казват, очистили сме си домовете. Няма такъв дом, в който да сме влезнали и да не сме заварени и сме натрупали две чанти с книги, в които пише против нашия Бог. И това стои в домове на кръстен и Святия Дух с не знам какви, с дякони и не знам какви си. И всеки, който от вас сме ходили, знае, че е така. Знае, че е така. За толкова.
нека знаят тие, че нямаме ток. Не е много тока, не правете икономии. Но за да устоиме, ни е необходима сила. А тая сила се дава отгоре. Тая сила идва отгоре. И тя идва, когато очистим себе си и домовете си от различни носоти. Вече в няколко домове намираме образа на Исус Христос на картина чисто го. Разбирате ли какво е това? Това умишлено се прави, умишлено се плюе по нашия Господ. И то седи в апартамента на нашите сестри, които са новородени, кръстени Святия Дух, с претенции, че имат Святия Дух и така нататък. Един ден сънувах сън, че върва по пазара. Казвал съм ви, върва по пазара Кирков с брат Бранков. Няма защо да ги крия хората, какви са и що са. И изведнъж от небето виждам една ръка си спуска и е така, като ударих през устата и Бранков се разболя от рак на белия дроб. Тая ръка ме хвана и ме заведе дома на пастир Димитър Тодоров. Бутна ме вътре в хола, аз влезнах на масата един труп без глава, който смърди и разлага се. И аз побегнах, баснах вратата и излезнах в антрето. Но ръката стои там пред мен. Защо бягах? Смърди, не може да се диша. И аз не мога да присъствам там, където има грех. Греха смърди. Запомнете го това. Аз имам Святия Дух и живея в греха. Няма как да стане това. Няма как да стане. Греха смърди. И затова Бог ни призовава към чистота и святост. А това правиш ти права, онова правиш ти права. Не е заговорене, не е заговорене. Преди два дена ми се обади една сестра от провинцията и изповядва се. Не мога да ви кажа какви гносоти вършат с мъжа си. И това са вярващи хора. И той заявява, че тя му е жена и може да прави с нея какво си иска. И тя заявява, че той е мъж и тя може да прави с него какво си иска. И там присъства Святия Дух. Ама няма го там Святия Дух. Ама децата ни са болни. Ама ще бъдат болни, разбира се. Нормално е да бъдат болни. Вашите деца са обладани от сексуални бесове. Това е самата истина. Това е истината. А на тия, които го приеха, даде им преголеми, драгоценни обещания. Какви са те обещания? Вечен живот в славата на Отца, в славата на Исус. Да гледаме къде и за какво ние тия преголеми обещания ги пренебрегваме. За какво? За пари, за имоти, за слава, за величие, за слава. Ама вчера внука на сестра Здрах. Ама те са моите герои, моите. Ама какви герои са? Тия са разбойници и престъпници. Какви герои са такива дебели книги? Нали, нито ги четеш, ама те са неговите герои. Не може друг герой да има в тоя, на когото е дадено преголемото обещание, освен един Исус. Другите герои са човеци, смъртни, тленни, които ще изгният. Всеки ден телевизията съобщава за такива герои, за такива величия. Нали, артисти, велики, много големи, до тука. До тука. А къде отиват? Вчера показваха един от тия велики артисти и сестра Бойка, голямата, малко преди той да си отиде, отива при него, така се е наложил да се срещне и му казва: абе, човече, има Бог. Не ми говори, няма никакъв Бог. Абе, ще се явиш пред него, бе. Ще се явиш пред него.
Не ми говори, не има никакъв Бог и след два дена почина. И телевизията, големия артист, си отиде от този свят. И какво стана? И къде отиде този велик артист? Къде се събуди? Къде се събуди? От друга страна виждаме хора, които не са вярвали, но приемат тия преголеми обещания. Приема го с вяра и отива при Бога, като тази женица, при която отидахме, започнах да ви говоря, нали, трактористката. Приемаш ли? Приемам. Отрича си с греховете, отричам. Отрича се наследствено, отричам. Отричам се. Помолихме се, голямо помазание ни, изпълнени с голема сила. И нея, и снаха, и която не е вярваща, и внучката й, и нас. Но след два или три дни си премина. И нали, на едни го казах, не знам, тук или там го казах долу, и внучката й сънува съд. Баба й стои пред страшния съд. Отварят се книгите. А, ти нямаш смъртни грехове. Свободно. И започва леко да се повдига във въздуха. Повдига се във въздуха и държи в ръката си мирен договор на грешника с небето. Обръща се към внучката и казва: много хора ме приветстват в небесата. Много хора ме приветстват. Какво става с мен? Ама, какво става? Пускат ме във рая. Това възможно ли е? Възможно ли е? Ма възможно е, разбира се. Възможно е. А тие, които се подиграват с мирния договор, ще видят какво е възможно и какво е невъзможно, ако не се изповядат. Защото нищо нечисто няма да влезне в небесното царство. Ако един грех влезне в небето, той ще стане грешен. Небето стане грешно като земята. И Господ няма да пусне нито един грех. Разберете го. И затова какво се иска, за да устояваме? Или да се насочим в там, където трябва. Ако искаме да станем участници, вижте какво обещание. Всички вие, на които е дадено тези големи, преголеми обещания, ще станете участници в Божественото естество. В Божественото естество. Ще заприличате на Него, на Исус. И това ние трябва да се стараеме, да приличаме на Исус. Е, който каже пък, че е достигнал и е станал точно като Исус, лъже, но стремежа ни трябва да бъде към Него, а не към обратното. За това какво трябва да направим, за да станем участници в Божественото естество? Старание. Към старанието добродетел. Към добродетелта знание. Да се интересуваме от Божественото естество, да знаеме какво е това Божествено естество. Какво е това Божествено естество? Отец, Син, Светия Дух. Какво представлява Светия Дух? Само едно влияние ли? Нали, само едно влияние? А към това знание трябва да приложим въздържание. Въздържание от ядене, въздържание от пиене, въздържание от много приказване, въздържание от гняв. Към въздържанието търпение иска се от нас да бъдем търпеливи. Ама не мога. Можеш. Можеш. Можеш да търпиш. И трябва да бъдем търпими. Търпеливи. Към благочестието братолюбие и към братолюбието любов. По-блажено е да даваш, отколкото да вземаш. Нема любов без даване. Апостол Яков каза: много те обичам, братко и сестро, иди Господ да ти помогне да се грееш, да си топлиш, да се храниш и чао. Ако не му помогнеш на това, който няма. Въздържание. Защото ако тия добродетели ги има у нас,
Няма да бъдем празни, нито безплодни. Нито безплодни, но ще носим плодовете на Святия Дух. Има неща, по които трябва да се познава кой човек е кръстен Святия Дух, защото има хора кръстени Святия Дух и са затънали до гуша в грехове и си въобразяват, че Святия Дух е пред тях. Няма го там. Няма го, разберете. Там, където има грях, там го няма Святия Дух. Няма го. Ние си въобразяваме. Защо си въобразяваме? Защото си говориме на чужди езици. А апостола казва, той казва само за любовта. Ако нямаш любов, ти си меч тозван, ти си кивалш тоз века. Ели, какво представяваш? Една ламарина, дето трапа, тропа там. Ама също той, ако не се пазиш, не живееш в чистота и в свят. Също той е. Святия Дух го нема и ние си въобразяваме. Но тук ще трябва да поговорим за тази святност. За това божествено естество. Как човека може да достигне до това божествено естество? Първото, първата стъпка, казах, е вяра. Втората е покаяние. Без покаяние не може Святия Дух да дойде в нас. Това е масова грешка. 50-та църква фащат хората от улицата. Викай сега кръвта, кръвта, викай кръсти, прости. Той изговори 2-3 приказки. И този човек го обявява за изпълнен със Святия Дух, за помазаник. Вече е помазаник. И вие видяхте тук едно момиче го донесаха от банки. Помните ли лято? Да. И се просна тук по очите си, почна да пищи, да крещи, постал една по гръб там, пак пищи и вики, баща му, майка му, вика, ма брат, това е Святия Дух, бе, това е, той Бог го кръсти свят. Това Святия Дух ли беше тук? Не. Святия Дух ли ги кара да се търкарат по земята? Обладано. Това момиче беше обладано. Тия хора са обладани. Запомнете това, защото ви канат по домовете, аз знам. И вас, някой от вас ви канат. Ела тук, вики кръвта, кръвта, вики кръсти. Обладание човек трябва първо да бъде освободен, да бъде очистен, да бъде освободен от греховете, да му са простени греховете, да бъде очистен и тогава Святия Дух ще дойде в такъв очистен дом. Не може Святия Дух да влезе в един дом, който е мъртвотия и бъркотия вътре. Тогава той ще дойде, но той е много нежен. И ако дома отново се замърси, Святия Дух си отива, а човека си въобразява, че Святия Дух е в него. Ама ние сме грешни. Грешни сме, да. Ако някой се греши, да се върне, да се покая и да тръгне по пътя на добродетелите. Това е пътя, добродетелите. Но тук чуваме, че са необходими знания. Пише и знания. Не може нашия народ да стигне до добродетели без Библията и без Божието Слово. Без вероучение в училищата и университет. Без четене на Божието Слово в домашната обстановка. Детето, като се роди още от малко, трябва да бъде учено на Божието Слово. Да бъде възпитавано в този дух на святост, дух на чистота. И затова е необходимо, и ние се молиме, Господи, молиме Ти за вероучение в България. Може да ритат, може да скачат управниците, но това е истина. Коя е тая божествена сила, към която ние сме призвани? Божествената сила. Това е силата Божия, която е определена да се даде на човеците. Това е силата на помазанието. Защо се помазват хората? Помазват се царе, за да бъдат управници.
Помазват се свещеници, за да свещено действат пред Господа. Помазват се пророци, за да пророкуват на Господ. Помазват се миряни, които да изпълняват Божии заповеди и наредби. И тук има спорове между богословите. Помазане Негово Величество Царя, помазане Негово Светейшество Патриарха, помазане вие обикновените селяни и работници не може да претендирате за помазание. Така ще ви научат митрополитите, свещениците, свещениците са помазани, пастирите са помазани. Обаче ние четеме, че Анания беше изпратен от Бога и Бог му каза, стани. Не знам какво е правил Анани, сигурно се е молил на колени. Иди и го помажи. Той е Савел. Ма той е гонител, Господи, чувал съм. Отиди, защото той ми е избран със съд. Аз съм го избрал. Отиди и положи ръце върху него. И той отиде. Брате Савле, Господ ме праща. И тук се спира малко за полагането на ръцете. И знаете историята, Анани положи ръце върху Савел, паднаха там люспите, прогледа и Господ го поведе и го направи великият апостол Павел. И го изпълни със Святия Дух. И сега, тук има спорове за апостол Павел. Апостол Павел е бил кръстен със Святия Дух, но тогава не е говорил езици. И така говорят богослови. Добре бе, братя, ама по-късно апостол Павел, 14 глава към коринтяните казва, а повече от вас всички говоря на разни езици. Защо не признавате тая част от това, от Божието Слово. Защо не признават? Има две категории хора, които без да си дават сметка, без да си дават сметка, попадат под проклятие. Едната категория хора са, че проповядват, че винаги, когато некой е изпълнен със Святия Дух, той трябва да говори езици. А това не е вярно. Това е тяхното желание. Това е тяхното мнение. Такова мнение са голяма част от 50-ните учители. Че не може човек да бъде изпълнен Святия Дух без да говори езици. Това е лъжа. Апостол Павел говори ясно в посланието към Коринтяни. Всички ли говорят езици? Всички ли са пророци? Всички ли имат изцелителни дарби? Всички ли? Не всички, ама всички те са изпълнени със Святия Дух и са кръстени със Святия Дух. И затова това учение е прибавяне към Библията. А накрая на Библията пише, който прибави нещо, Бог какво ще му прибави? Поразите описани в тая книга. Другите са пък, които отвърлят кръстението със Святия Дух. И те казват, той е било само за 50-ница. Той е било само за 50-ница. Обаче има 11 места, деяния на апостолите, където се говори за кръщение и Святия Дух. 11 места в деяния на апостолите. Освен в послание към римляните и освен посланието към коринтяните 12 и 14 и 13 и 14 глави на апостол Павел. Не може да ги отрежеме. Тия 12 места в Библията, в деяния на апостол. Не може да отрежеме от Библията посланието към коринтяните и към римляните. Не може да ги отрежеме. Който ги отреже и който го проповедва, защото
го чета сега в какво беше там. Катехизиса на православната църква. Езиците са замлъкнали, пророчествата са престанали. Това е билото написване на Библия. Така ли? Днеска има ли пророчество? Има. Има ли говорен езици? Има. Има ли изцелителни дар? Има. А защо го говорят? Защото да се поклониме на техния авторитет. Нали? Каквото каже свещеника, това е. Добре? Ако каже това, което говори по Библията, съгласен съм. Ако не го каже, не го приемам. И не му се кланям, ако ще да и патриарх. Защото ми се обажда, идва дома един брат Иван от Кърджали. Казвам, имам фирма, погребална агенция. И питам нашия свещеник, отец Георги, ти вярваш ли, че ще има възкресение на мъртви? А той вика, абе Иване, бе, ти си интелигентен човек, как можеш да вярваш, вика, нали видиш къде ги фърваме? Нали ги видиш къде ги фърваме в калтар? Ама ти не вярваш ли, бе? Ама не вярвам, бе, как ще вярвам, че има възкресение? Да го нареча отец ли? Какъв отец е той? Аз като го нареча отец, аз ще обвина моя небесен отец и ще оскърбя моя небесен. Той е неверник, е свещеник и учи хората, че няма възкресение. Какъв свещеник е той? Какъв е? Нали има помазан? Нали е помазан? Нали е помазаник? Той помазаник ли е? Но не е помазаник. Не е помазаник. Той е чиновник, който учи хората. И не само той. Отиваме тук в Орландовци, влизаме в една сладкарница и сядаме до един свещеник. И Димчо му вика, имам един въпрос към теб. Ти занимавал ли се с магиосничество? Да. А сега занимаваш? Да. А как бе, ти си православен свещеник? Аз трябва да знам как се правят магии и как да се разтурат. Аз съм свещеник. Така ли? Брат Димитър, ти знаеш ли как се правят магии? За да ги разтураш. Има решение на Вселенски събор. Трябва да ги научим и тия решения. Ако някой мирянин знае, че някой свещеник или дори митрополит се занимава с магиосничество, той трябва да го изобрече. Ако не го изобрече, става негов съучастник. Чухте ли? Ама да не съдиме. Ма ние не съдиме. Аз не го осъждам. Ще го осъди Господ. И аз му цитирам Второзаконие, 18 глава, 10 стих. И му казвам, не може да се занимавате свещеници с магиосничество, защото сте гносни пред лицето на Господ. Така пише Библията. Къде пише? Да не се намира такъв между вас, който се занимава гадател или магиосник, защото е гнусен пред лицето на Господ. Нямаш право да цитираш това слово. Ти не го цитираш как трябва. Имам право да го цитирам. Всеки християнин има право да цитира Божието слово. Едно време е било така, само в средните векове, нали, свещеник има право да чете Библията, друг няма право. Защо? Защото всеки християнин е помазаник. Разберете го това. Не само свещеника, не само папата, не само патриарха, всеки християнин, новороден, кръстен, е помазаник Господен. Когато се кръщава детето, Православната църква свещеника казва, помазва се Божия раб Панчо в името на Отца, Сина и Светия Дух. Помазва се!
и става помазаник Господен. Става помазаник. Това е истината. И това дете, и този човек е помазаник. И затова трябва да се събудим, да се стреснем. Тая сестричка там една, четахме и това поставя. Църквите спът! Църквите спът! Ето казвам ви, ходиме. Болни умират от рак. Новороден кръстен със Святия Дух. 50 години спи в църквата. Това прави ли? Прави и това прави ли? Това правиш ли? Права и това. Къде отивате, бе? Абе хора, къде живеете, бе? Къде отивате, бе? Ами вика, казвам им, знаете ли какво става сега на празника в Студентския град? Какво ще стане утре? Купони. Знаете ли какви са купоните? Купоните, знаете ли какви са студентските? Групов секс. Събират групов секс. Групов секс. Е, те насека да го правят. Не само студентки. Е, оня ден една сестра ми каза, че насека да го правят. Не само студентския град. Е, не само студентския град. Да, не. И по... Ама къде отива този народ? И оле не е стана това в тази държава. Оле не по тази държава. Ма така ще стане, защото пророка казва, ще минава злото от народ към народ, от държава към държава. Върви ли? Обикаля ли тук? Обикаля ли около нас? Върви! Две трети от населението на земята ще бъде изтребено. Какво да правим? Това, което казва Библията. Да се молиме, да избегнем все, що има да дойде върху тая земя. Да го избегнем. Как? Ами като оправим живота си. Като оправим живота си. Нищо не става случайно. Господ казва, Исус казва, от кръвта на Авел. Авел! До кръвта на Захария. Тогава всичката кръв ще бъде изискана от това поколение. Ама от кръвта на апостолите до кръвта на нашите братя и сестри, които са избити свещеници и пастири, до кръвта на Евгений Босилко, всичката кръв ще бъде изискана от това поколение. Ако това поколение не се покае, ако не се покае, Бог е справедлив, Бог е любов. Не се притеснявайте, танцувайте, пейте, имайте положително мислене и няма да имате проблеми. Няма да имате проблеми. Обаче, дали е така? Залягайте да се уякчите във вашия избор. Избрани сте, разберете го. Всеки, който е приел Господ Исус Христос, е призван и избран, ако Господ го е посетил, ако го е изпълнил, ако му е дал уверение, че са му простени греховете, ако участва в Господната трапеза, и ето още едно изопачаване, и те не си дават сметка. Кажете ми Библията къде пише, че Господната трапеза, хляба и виното са символи. Има ли Библията думата символи? И искам да ги попитам тия пастири, които проповядват, че това са символи. Исус Христос беше, проповядваше и по едно време се свечери и той казва, жално ми е за народа, защото е далече от селищата. Да отидем ли да купим хлеб? Дайте им да ядат. И те питат, ама няма хляб. Нема ли въобще никакъв хляб? Има тук едно момче с пет хлебчета, а в Библията пише пет хляба, ама не са пет хляба по един килограм, защото техните хлебчета са като колкото една питка, или ги правят такива, брат Христо знае, арабите го правят. Една кора такава, опечена и това се води за хляб. И тия пет
хлебчета и две риби. Добре, дайте ги тука. Колко коша дигнаха след като се наядаха 5000, само мъже? А имате предвид, че жените обикновено са повече на такива събрани. Това е един град 10 000 или 15 000 град да се нахрани с 5 хляба и 2 риби. И като се нахраниха всички, дигнаха 12 кошници с къши и с риби. Откъде се вземаха тия кошници с хляб и риби? Това, което беше в кошниците, символ ли беше или беше хляб? Символ ли беше? Рибите символ ли беха? Или беше хляб? Откъде се взема? Ами от там, от което той казва: аз съм хлябът на живота. Аз съм, който не яде моето тяло, няма дял с мене. Разберете го. Който яде символи, няма дял с него. Който яде неговото тяло, той има дял с него. Няма символи. Това е истината. Ама не може да приемем. Ама ако искате, приемете. Вие може ли да приемете, че с 5 хляба и 2 риби ще се нахрани един град? Това го приемате, защото го пише, нали? Ама другото не го ли пише? Който не яде моето тяло, нема дял с мен. Трудно е това учение, кой може да го слуша? Кой може да го слуша? Е, трудно е. Трудно е, но затова е божествено, защото е трудно. Ако това учение беше човешко, то щеше да бъде много лесно. Но понеже е божествено, то е трудно. За човеците е трудно. И затова трябва да го приемем, за да се уякчаваме във вярата. И тук по-надолу апостол Петър ни съобщава, че той ще продължава да напомня на учениците, макар да знаят всичко това. И затова и ние напомняме на всички вас да знаете това, да знаете, че сме призвани да бъдем изпълвани с божественото естество. Това божествено естество е силата, помазанието, присъствието, кръщението и ръководството на Святия Божий Дух. Това всичкото това е от божественото естество, това не е от човешко естество. Въпреки това ни казва, че трябва да имаме знания за тия неща. Как да имаме тия знания? Тия знания първо трябва да се учи вероучение, трябва да се ходи на училище, трябва да се ходят децата, да се водят на неделни училища, макар че внимавайте с тия неделни училища. Една сутрин чух, вярвам, че от Святия Дух, децата по неделните училища ще бъдат заквасени с опасен фарисейски квас. Знаете ли кой е опасният фарисейски квас? Ние! Ние, това е. Ние постим по два пъти в седмица. Ние даваме десятък от гюмоза и копара. Ние даваме десятък. Ние. Ние православните. Ние католици. Ние. И децата се заразват, заразяват с това фарисейски квас. Ние. Какво сме ние? Грешници, които Бог благоволява да привлече към себе си. И заповедта му е: обичайте другите, обичайте враговете си. Обаче е трудно. Той квас върши големо зло. И колкото един човек е по-високо в иерархията на църквата, толкова повече си заразява с този квас, че той, тя, тая, неговата църква, тя е най-най-най-най. Ако един патриарх на православната църква го попитам: кои са най
правите християни? Католиците, православните или протестантите? Той какво ще отговори? И православните. А вярвате ли, ваше светейшество, че има католици и протестанти, които са по-святи от вас? Отговорете ми, все едно вие сте патриарха. Ще може ли да отговорите? Много трудно. Не може, невъзможно. Щом ние сме най-праведните, как католиците и протестантите ще има между тях по-големи светци? Не е възможно. Обаче е възможно. Нали е възможно? Да. Същото и с папа. Ваше светейството, вие, кои християни са най-праведни? Как кои? Католиците? Ние сме най-праведни. А вярвате ли, че има някой протестант по-праведен? Как бе? Откъде на къде протестант ще бъде по-праведен? Откъде на къде православния? Не може. Но на един мирянин, на един обикновен християнин, му е много лесно. И аз знам, не вярвам, а знам, че има много по-святи мъже от мен. В католическата, в православната и в евангелските църкви. Вие вярвате ли, че е така? Да. Ма така е, бе, братя. Така е. Ето това е, което изкоренява фарисейския клас. Да не мислиме себе си за по-правилни от другите, като знаем какви грешни. Да не мислиме. Ние сме по-праведни от еди кои си. Еди, кой? Баптистите? О, 50-ните, па да не говорим. И така, какво трябва да правиме, за да обичаме другите, дори и враговете, и да ги благославяме? Да се смиряваме. Да се навеждаме. Да се смиряваме. И да заставаме пред Бога, милост Господи. И да не се, както казва един ден брат Димитър, да не се перчиме. Кво има да се перчиме? Ние сме. Кво сме ние? Грешни. И така, чрез това послание, апостол Петър продължава да говори и днес на нас, тук в България, на Булина Ливада, той продължава да ни говори чрез това писано слово. И ние не сме като ония, които от хитро измислени басни съчиняват учения, но сме свидетели на великолепната слава. Свидетели сме на Неговата слава. Когато чухме Неговия глас, този е Моя възлюблен син, в когото е Неговото благоволение. Те говорят за това, което са чули и което са видели. Ние също трябва да говорим и за това, което сме чули и сме видели. Моите очи видяха парализирани жени, Здравка и Кети, не можеха да мръднат. Едната не можеше нищо да говори. След 2 дена беха здрави. Моите очи видяха Сашка сляпата от Самоков, да прогледне в църквата и да каже: виждам, виждам там 1, 2, 3 стълбове, виждам. Моите очи видяха немия Иво да проговори, когато го попитах: обичаш ли Исус? Да! И от едно да и проговори. Моите очи го видяха. И аз за това ви говоря, за Той е Господ, за живия Господ, за Той, който е дал на църквата от божествената си сила. И тая сила е между нас тук. И това е силата на Святия Божий Дух. И ние трябва да го приемем, че това е реалност, макар че не го виждаме. Освен това, правите добре, че давате внимание на пророческото слово.
което свети в тъмно място, докле се ден разведени и зорницата изгрее в сърцата ви. Трябва да знаете, че пророческото слово не е волята на човека, нито е тълкуването на човешката, на Божията воля от човеците, но движени от Святия Дух, просветявани и просветявани са говорили светите Божии пророци. Движени от Святия Дух. И тук е трагедията на днешните фалшиви пророци. Защото те си мислят, че са движени от Святия Дух, но се движат от техните желания, от техните емоции, от техните мисли и Святия Дух каза. Святия Дух каза. А той нищо не е казал. А е казал неговото въображение, казало е неговото желание, неговото желание. И когато тия неща не се изпълнат и той каже една дума от себе си, той не си дава сметка къде отива. И аз съм свидетел на такива пророци. Отиваме с брат, при брат Джорди Бояджията, може би сестра Ваня знае за негова младост и някакви други сестри. Помира. Идва един пророк от Божия църква и казва: така говори Господ. Ако потърсиш медицинска помощ, ще умреш като цар Аса. Ако не потърсиш медицинска помощ, Господ момента те изцерява. След това изведнъж се обърна към мен, аз бех от дясната му страна. На тебе Господ ти е дал нещо за мен. Да, даде ми. Само не е за пред хората, искам вънка да излезем и да ти го кажа. Говори. Събрали са се доста хора там при брат Йоси. Господ не ти е говорил. Говориш от себе си. Ти си изневерил на жена си и Господ е отстъпил от теб. Щеха да ме убият, като скочиха срещу мене. Ти бе, кой си ти бе? Ти знаеш ли кой е това брат? Той е най-големия пророк в България. Той каза така сърце. Млък! Всички замълчах. Истина е. Една мръсница ме съблазни. Пред Бога ми го. Знаете ли какво стана с брат Георги? Умря. И като дойдоха лекарите, казаха, че е умрял от апандисит. Пророци! Чувате ли какви пророци има България? Бог ли му е говорил? Не му е говорил Бог. Говори от себе си. И когато изневерил на жена си, Святия Дух го е напуснал. И той си въобразява, каквото му дойде нещо, или дявола вече го лъже и вика пророк. И цяла България. Обикаля той и цяла България. И хората го слушат. И да не говорим, че още едно дете беше по същия начин от апандисит. Си отишло. Затова, ако имате пророческа дарба, не говорете нищо. Когато сте настроени, имате настроение към некой човек и не говорете, че Бог ви говори. За да имаш откровение от Бога, трябва да застанеш в неутрална позиция. Не ме интересува. Идвате при мене и брат Петър, какво ще каже Господ, защо това така? И като каже Господ и вие кажете, това не е вярно, правите Бога лъжец и шамара ви е сигурен. Брат Мирчо идва при мене, обикаляше църквите, редовно беше на Бачък и Родова на Зърчето, всеки ден на църква. Знаете, го и висок, едър мъж. Абе, брат Петре, той е Георги Бакалов,
е много духовен човек, бе, с голяма сила действа. Айде помоли се Господ да каже, чий служител е, какъв е този човек Георги Бакал, пастир Георги Бакал. И аз се моля и чувам, директно чувам, Георги Бакалов е комунист. И му казва, и той, ха-ха-ха, комунист, това не е веро, това не може да бъде. Тръгва си брат Мирчо, качва се на рейса, пада, чупи си крака, залежа се и си отиде. Това не е веро. Ама не питайте и веднага след това да кажа, че не е веро. Какво означава това не е веро? Святи души, ти си лъжец. Това значи това не е веро. Освен това, искате, питате ме, нали, да отида ли на море, една сестра, не отивай, ще се удавиш. Отида на морето и пропадна там. И сега какво да правим? Еми, какво да правим? И сега, ама пак да питам Бога, дали се ожени, дали какво ще стане. Не ме занимавай. Внимавайте, защото вие искате Бог да ви отговори това, което сте си намислили. Намислили сте си да отидете да работите в Германия, айде да питаме Господ да заминаме. И той казва, не заминаме. И после заминеш. И като идеш там, ще се чудиш, защо си пострадал, какво е станало. Затова не питайте. А ако питате, какво трябва да направим? Когато Господ говори. Каквото и да става, да го изпълниш. Господи, ама аз знам, че тоя Савел гони християните, как може, какво да правя. Отивай. Гони, не гони, трябва да отидеш там и да положиш ръце върху него. И така, пророческото слово идва директно от Святия Дух. Не човешко тълкование. Защото сега чета някаква книга, някаква германистия, какъв е. В Германия, вика, има много пророци, са се появили сега напоследък. И пророците разпитват хората, тоя, как живее, какво живее, с кого ходи, какво прави. И си произвеждат, вика, пророчества. И като започна Святия Дух да ги пердаши, вика, и те пищат и се разкриха, че са фалшиви пророци. И ги разкри, казва, без да ги знае, пастира, който проповядваше, им каза, ако не се покаете в греховете си, ще измрете. Това каза. Той усети, че нещо става в църква. И тия хора, единия след другия, отидаха в болниците и лекарите казват, ние сме до тук. Не може да ви помогнем. Пак идват на църква, пастира пак казва, ако не се покаете в греховете си, ще умрете. И единия пророк вика, другия седи назад, още не беше стана, моля ти се, прости ми, брате, моля ти, прощавам ти, ама и ти ми прости. Помириха се, отидаха на преглед, доктора казва, абе, чакай бе, тия документи твоите ли са, бе, моите са. Ма не бе, тука нема нищо бе, ти беше толкова зле, вика, че ти немаше вече бел дроб. Какво става? Я чакай пак да те снимаме, да видим. Снимам, но, ама, какво става бе? Той му каза, бе, докторе, ние с тебе се познаваме от 6 години, не ме ли познаваш, аз съм същия. И на тая снимка, на тая съм същия, ма не може да бъде. Е, не може, защото може, защото Господ направи така, че се покаяхме, простихме си и Господ ме изцели. Същата история с сестра Лили. Болна от рак, снимат я, доктор вика, това не е верно. Това не може да бъде. Още един път. Казаха ми, нали, оттам от Вал Димитров, пет. Пет снимки са направи да търсят рака и го нема. Същото е с Бранков. Умира. Той ми го е разказвал, нали? Умира, отъвам и губя съзнание. Сутринта ставам, почвам да дишам. А,
Аз мога да дишам, а той вече нема белдром. Правят му снимки, една, две, една отпред, една отзад, отляво от десно. Наредиха ги, вика, наредиха се в раковата болница докторите и каза, гледаха едните, гледаха други. А, това не е верно, това не е на един и същи човек. Това не може да бъде. И на помощ на докторите дошла и грешката на медицинската сестра. Написала на едните Константин Бранков, а на другите Костадин Бранков. И доктор, ето бе, това е друг бе, това е Костадин, па това е Константин. И той ми, а бе, аз съм бе, нема друг бе, аз съм същия. Аз съм същия. И те имат да се чудят. Затова внимавайте, пророци, и внимавайте какво говорите, дали излизат откровенията ви от директно от Бога или от вашите чувства, мисли и настроени. Чувства, мисли и настроени. И тук да се спрем само върху този въпрос, защото, нали, казах за помазанието, че това помазание и тая сила се дава чрез помазване с масло и чрез полагане на ръце. Кой има право да миросва, да помазва и кой има право да полага ръце за изцеление на болни. Брат Павел беше изпратил един Здравко в дружба, ако изпомня някой от вас. Брат Павел ме праща, аз се проповядвам тук, да заповяда излезна вона и той почна да говори. Касимир. Всички ви, брати и сестри, дойде ли имате право да изгонвате бесове? И аз го спрех. Стоп, чакай. И децата ли? И децата. Махни се оттам, слизай. Ти ли ще ми кажеш? Слизай. Слизай. Имате ли право всички да изгонвате бесове? Не, не. Защото аз знам. И знам дали помни брат Димитър. Едно дете го докараха от Севлиево, едно момиченце на 12 години. Той е полагало ръце. Образували са си детска църква. От училището в гората са ходили на църква. И там едно момче проповядва, а па момичето гони бесове и полага ръце за изцеление на болни. И това момиче беше сковано, ръцете и краката сковани. И аз го разпитам, дали сте викали духове, дали сте викали дама пика, дали сте правили това. Не, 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 не. Какво сте правили? Какво стана? Кога стана? Ами там събирахме се, вика, в гората и аз гонех духове. Дете. Вие разбирате ли? И той е Здравко и децата могат да гонят духа. Защо? Защото те гледат Хари Потър, нали? И тъй Хари Потър се занимава с духове и с дявол. Не може. Не може. Кой може? Който е призован за това служение. Който е призован за това служение. Който е от повярвалите. Само, че има вярващи и повярвали. Има хора, които вярват, нали, че има някаква сила. Други вярват по-своему. Други повярват по не знам какъв начин. От повярвалите в пълното и чисто Божие Слово. От това Божие Слово, което излезло от устата на Бога и е записано от светите пророци и апостоли, и евангелисти, в това Слово Божие, който е повярвал. Нали, да не ви припомням за количката и въжето над Ниагарския водопад. Вярвате ли, че мога да мина с количката? Вярваме, всички вярват. Който вярва да се качи на количката? Никой не се качва. Никой не се качва. От повярвалите. Тая вяра е дар от Бога. Тя е дар от Бога. Какво могат да правят повярвалите? Да полагат ръце на болни и те да оздравяват.
Сега някои казват, че това било записано. Ти, Панчо, ти ми каза, че някои пишели, че 16-та глава от 17-тия стих за тия, които ви цитирам, били му пребавали гърците. А това по-рано го нямало. И сега може и да полагат ръце и да помазват само свещениците, пастерите и владици. А там пише, а повярвалите ще полагат ръце на болни и те ще бъдат здрави. Не пише ни владици, ни патриарци, ни пастери, ни дякони. А повярвалите. Кой може да помазва? Пише апостол Яков. Зле ли страда някой да повика презвитерите църковни, да го помажат с масло в Господно име и молитвата, която е с вяра, ще привдигне страдалеца и ако е сторил грехове, ще му се простят. Презвитери. Кои са презвитерите? Какви са презвитерите? Какви трябва да бъдат? Мъж на една жена. Мъж на една жена. Непорочен. Непорочен. Жената трябва да бъде девица от собствения му народ или вдовица, овдовяла от свещеник или пастир. Това е закон. Такъв е закон. Да не бъде блудница, да не бъде еди каква си. Такава ли е жената на еди който? Не е такава. Нема право. Молиме се в Конгрешанската църква за едно обладано момиче. До мен е пастир, покойният пастир Павел Иванов. И аз казвам, това момиче е обладано, от него имате бесове. Ако некои между нас тук е нечист или информатор на държавна сигурност, не отговарям за него. Беса ще излезе от него и ще удари човека. И той казва, брат Петър, аз ще отида до канцеларията, ти продължавай. Говоря ви пред Бога, а аз отидам до канцеларията, ти продължавай. Сънувам сън. Помажи жената, която умира, за да я изцера. Върва по улиците на София, срещат ме Валя и Тинчето и се смеят. Викам, какво се смеете? Ами Тинчето ме пита, къде мога го намеря това Петър Велев? И аз си казвам, его е, идва срещу нас. Бог нарежда нещата. Какво има? Ами Цветанко умира. Може да дойдеш да се помолим. Може. Отидахме. Те не знаят нищо. Отидахме. Тя лежи. Не може да стане. Труп. Нали? Помолихме се и я помазах. Когато я помазах, Тинчето казва, виждам цялата стая се изпълни с някаква виолетова светлина. А Цветанка казва, трябва да стана. Майки казва, но ти не можеш да станеш. Трябва. Викам, махай се. Ставай и отиде до туалета. Тя ме гледа с опулени очи, така майка. Ма тя не можеше да стане. Стана. Оздравя. След 2 дни ми се обаждат по телефона. Ела в първо районно управление, трябва да говорим с тебе. Отивам в първо районно управление, посрещаме един приятел на брат Димитър Количев, майор Никола. Абе, ти ли си новия пророк, бе? Абе, на тебе кой ти е дал право да помазваш? Кой ти е дал право да миросваш? Ти разбирате ли какво става? Веднага е докладвано. Веднага, след 2 дни. Кой ти е дал право да миросваш? Бог! Ще ти дам аз на тебе един Бог. Не може нищо да ми дадеш. 7 години затвор. Немаш право да миросваш.
И сега аз отговарям на вас на този въпрос. Кой има право да ми росва? Тоя, на когото Бог е казал да ми росва. И да не се съобразява с никакви човешки наредби. С никакви човешки наредби. Защото оня, който има право да ми росва, той е миросвал, ама те умира. Не се получава. Не се получава. И тръгнаха срещу мене атаките. Не му вярвайте, той не е ръкоположен. Идват от Бачо Киро, брат Петко, другите. Брат Петър, ти ръкоположен ли си? Разбира се, че съм ръкоположен. Кой те ръкоположен? Бог. Па как Бог бе? Те трябва да е ръкоположен от комитета по вероисповеданието. А, те ръкоположат ли? Свършено сме. Ръкоположен съм. Толкова. Анания, иди се помоли за Савраща. И когато Господ ти каже и ти и извърши това нещо, той знае какво прави. Всички пречки пред тебе ще бъдат махнати. Ще бъдат махнати. Кой по принцип трябва да помазва, казахме, презвитерите, църковни. И молитвата, примесена с вярата, ще предигне страдалеца. И ще предигне страдалеца. Кога? Когато човек е зле страдал. А хората искат постоянно да ги помазват. Постоянно. И това помазание се обесилва. То вече не се вярва в него. А когато човека е в тежко състояние и го помазиш, то има резултат. И така, чрез това помазание, чрез това ръкополагане, Бог дава власт и сила на царе, на патриарци, на служители, на свещено служители, на дякони, на пастери. Дава сила. Как става тая сила? От ръцете на хората. Енергия. Нема никаква енергия. Това е помазанието на Божия дух. Но това се практикува и ние не може да кажем, че в тия дрехи има сила. Никаква сила нема в дрехите. Материя. Обаче сме свидетели, молиме се, помазваме и с масло слагат на главите на хората, хората оздравяват. Защо? Защото Святият Дух ги придружава. Защото Исус казва, всичко Божия дом се освещава чрез Словото Божие и молитвата. Как става това освещаване? Може ли да ми обясните? Не знам. Защото казват, ма ние не виждаме кръвта на Исус. А това помазание, виждате ли го? Виждате ли това помазание? С него се молихме на една дрешка и я занесаха в Якоруда на един умиращ човек от рак на белия дроб. Вече няма рак на белия дроб. Всичко е почернало. И той човек оздравя. И ние ходихме с него, му ходихме на Господ. И помна, че брат Димитър е вегетарианец. Нали си вегетарианец? И му служиха пържени чуптета и аз го бута, вика, бе, ти нали си вегетарианец? Запомнил съм какво са ни гощавали. И сече дърва там по планината в Якоруда. Как стана? Не знам. Дрехата ли го изцели? Дрехата ли го изцели? Изцели го Божия дух, бе, хора. Святия дух го изцели. Святия дух придружи той е помазан предмет и той оздравя. Ето я тая сила, за която апостол говори. Това помазание, което идва отгоре, което ни придружава, което е с нас, което ни пази и което е залог, че ние ще бъдем там, както тази женица Димитринка. Възможно ли е това? Приемат ме в рая. Възможно е. Възможно е се. Но трябва да устоиме до край. И така, нека вярваме на тия думи, за които ни говори апостола и да се стараеме да придобиеме тия
така наречения плода на духа, който има много качества, това са християнските добродетели, но те трябва да се обучават. На тия християнски добродетели трябва да се обучават. Ние, от деца. От деца има хора, за които казвам, природно интелигентен човек. Природно добър човек. Той е природно интелигентен, майка му от бебе го е учила. Нема да пипаш чуждото, защото Господ ти наблюдава. Нема да лъжиш, защото Господ знае какво мислиш. И това дете е възпитано в този благороден дух и то е природно интелигентно. Други завършили по 2-3 висши образования и техната интелигентност е в как да надхитрат хората, как да излизат другите, как да се качат нагоре по стълбичката на Христос Мирнински и отгоре да кажат моите братя пеят и танцуват, те са много щастливи, аз съм принц по рождение и боговете ми са братя. Нема да стане. Принцове са ония, които са помазани с сила отгоре, помазани чрез Святия Божий Дух, помазани на Петдесетница, помазани дома на Корнилий, помазани в Ефес, помазани в Антиохия, помазани по целия свят, помазани с присъствието огъня на Святия Дух. Това помазание да се излее върху всички нас. Сега искам да ви кажа, че като се молиме, се объркваме тук, защото нали, ние тук сме свикнали Отче наш, който си на небесата, да се свети. Какво следва? Твоето име. Ама Твоето е ни, Твоето е друго името ти. И едни казват името ти, другите Твоето име и става бъркотия. Айде да се научиме да казваме да се свети Твоето име. Да дойде Твоето цар. Да бъде Твоята воля. Така е в Библията, а ние малко по-не го изменили. Но дори обратното да е, но заедно да го казвам. Заедно да го казвам. Сега, ако има въпроси към прочетеното слово, имате думата, без много. Но ако е върху словото, не задавайте въпрос, защото имаме работа. Знаете каква работа имаме. Ще се молиме, ще прочета ако нещо не ви е ясно по тия въпроси, питайте, няма проблем. По това, което говорим за помазанието, за кръщението, за новорождение, за изпълнение с Божията сила. Изпълвайте се със Святия Дух, не само един акт на кръщение. Изпълвайте се със силата на Святия Дух. Как да се изпълваме? Ами като викаме, Господи, изпълни ни със силата. Господи, ела между нас. Господи, бъди с мен. Обаче, ако сме където не трябва, нали, няма да може да извикаме. Ако сме в кърчмата, Господи Исусе, ела сега между нас. Нали не става? Кажи, брат Христо. Съм кратичко. От словото ли от тук? Да, понеже говориш този път, той е пак във връзка с главата. Вяра, има Бог. Покаяние. Така. И след това има новорождение, дух и вода. Кръщение с дух и вода. Кръщението, водното кръщение е включване договор с Господа, че ще го следваме. Да. А духа сега, това духовното кръщение със Святия Дух или нещо друго? Ами духовното кръщение е различно.
Има няколко случая. Самария прие Божието Слово. И като приеха Божието Слово, какво стана тогава? Помните ли? Кръщаваха се в името на Отца, Сина и Святия Дух. И научиха апостолите Петър и Йоан, че Самария е приела Божието Слово. И те отидоха и като полагаха ръце върху тях, слизаше Святия Дух и те беха кръстени със Святия Дух. Беха кръстени, това кръщение, което е на 50-тица. Дома на Корнелия е обратно. Апостол Петър говори, че този е определение от Бога съдя на живи и мъртви и който повярва, ще бъде спасен. И както говори, изведнъж Святия Дух слиза Святия Дух и изпълва слушателите, предполага се, понеже пише цялото семейство на Корнили и негови приятели беше поканил. Може да имало 20-30, не знаме колко души. И всички до един започнаха да говорят на нови езици и да величават Бога. И тогава евреите, юдеите, които бяха дошли с апостол Петър, се смаяха. Смаяха се, как е възможно тия езичници, Святия Дух да ги изпълва със сила. Ами, изпълвай. И тогава апостол Петър заповяда всички да се кръстат във вода. Всички. Верно е, че сега нещата не са точно такива, защото някои хора се правят на християни, други се правят на помазаници и така нататък. И затова хората трябва да бъдат изпитани. И особено, не знам дали знаете, но в Русия по време на комунизма са изпитвали хората по 2-3 години. Прехали ток. По 2-3 години, докато ги кръстат и ги приемат в църквата. Защото е било пълно с предатели, няма какво да се лъжем. И това е била причина. Така е било и в България, църквите са били пълни с доносници, но тук не са толкова жестоко ни преследвали. Някои бяха по затворите, но някои направиха опит да ги ликвидират. Някои бяха ликвидирани, но пак те са при Бога блазеи, защото като Георги Тодоров, ангелите го посрещнаха с арфи и така. Различно е, брат Христо. Православните богослови, а баптистските богослови, конгрешанските богослови, всички се опитват да докажат, че новорождението и кръщение и Святия Дух не е вярно. Това е съвсем различно нещо. Новорождението е за спасение, запомнете го, 100 пъти го повтарям. Новорождението е за спасение на човешката душа. Кръщението със Святия Дух е за служение, да станеш служител на Бога. Защото без помазание на Святия Дух ще бъдеш такъв книжник. Ще бъдеш книжник без помазание. Помазанието на Святия Дух е това, което върши царенията на болните от неизлечими болести. Но грешката на Перисятната църква е, че не може да има Святия Дух и помазанието на Святия Дух без да говориш езици. А това не е верно. Това е лъжливо учение. И те, които го проповядват, а сигурно и между вас има такива, да знаят, че попадат под проклятие. Последната глава на Откровение казва, който прибави нещо, Бог ще му прибави язвите. Какво прибавят? Прибавят, че не може да бъдеш кръстен Святия Дух, изпълнен Святия Дух, ако не говориш език. А това не е така. Това не е верно. Апостол Петър пише в 12 глава 1 Коринтяни. Всички ли говорят език? Всички ли са пророци? Всички ли имат изцерителни дарби?
всички ли? Но всички са изпълнени със Святия Дух. Защото не може един човек, който полага ръце на болен, или да речем Свети Иван Крущатски, полага ръце на жена, която детето в утробата е мъртво и детето се разиграва. Не може. Святия Дух ще го направи. Той не докосва бебето. Святия Дух го докосва. Не може на детето на евангелския пастир да му маха превръзката и детето проглежда. Не може. Кой го прави? Святия Дух. Святия Дух го прави. Разберете го. Затова отричането на кръщението със Святия Дух, отричането е ерес. Това е чиста ерес. Говоренето, че па без говоренето на езиците или само говоренето на езиците, кръщение Святия Дух също е ерес. Защото изопачаване на писанието. Това е отклонение от писанието. И това сега, нали, това, което са убедени вече, вие ако сте чели Дерек Принс, 50-та църква не го признава. Защо? Защото Дерек Принс е казал, че и в Индия има хора будисти, които говорят на непознати езици, и в Африка има шамани и такива племена, които говорят на други езици. И какво означава това? Означава, че дявола имитира всички дарби и служения. Той е имитатор, той ще имитира всичко. Но, кое е тайната и силата на говоренето на езиците? Кодираният език. Езикът, който никой не може да разбере какво говори. А само Бог знае какво говори моя дух, на Святия Дух. Също така е грешно, 50-та църква, не всички, но и Божия църква казва, когато аз говоря на езици, не аз говоря, а Святия Дух говори тайни на Бога. Така ли? Моя Дух говори. Не може да има тайни между Святия Дух и Бога. Святия Дух е Бог. Моя Дух му е дадена такава способност да говори на друг език. Такава способност. Но дявола може да е същата способност на един антихрист да говори на друг език. Не, не може. Ама може бе, хора. Ето Дерек Принс казва, че отишъл в Африка и там е една жена, която знае само езика на собственото си племе. И те, тя е обладана. И говорят на демони. Излез от нея. Излез. Обаче тя отговаря на чист английски език. Тя никога не е говорила английски. Няма да излезна. Как така няма да излез? Няма, защото не сте просветени. И той казва, наистина не сме просветени. Аз съм 20 години, съм бил 50-тен пастир в Лондон. И съм вярвал винаги, че дявола не може да имитира чужд език. Бе как да не може, бе хора? Дявола знае абсолютно всички езици и наречия по целия свят. Може да ти имитира всичко. Това, което не може да имитира, е кодирани език. От друга страна сега пък, те, които са против езиците, казват. Те, които говорят на езици, са гласолови, нали? Говорят някакви гласове там. Апостолите са говорили на разбран, чист разбран език, който са го разбирали хората, които той не знае този език, но другите го разбират. Така, например, Свети Ефрем Сирин, когато отива в Египет, той не знае египетски. Но изведнъж почва да говори на египетски език и тамошните светци го разбират. Когато Свети Василий полага ръце върху него, за да го ръкоположи за дякон, ни беше, за епископ, Свети Ефрем не иска никакви титли и вика, не искам никакви титли. Но когато той му казва, ще помоля за тебе и почва да се да моли на гръцки, Ефрем Сирин не знае гръцки език. И в момента Господ му дава да разбира, че
Свети Василий го ръкополага за епископ. И той казва, чакай бе, аз не искам. Разбира, Бог му дава да разбира гръцки език. И сега, православни архиереи, пастири, баптистки, конгрешански казват, трябва езика да е, нали, да е разбираем, да е говорим. Да, обаче в 14 глава от посланието към коринтяните апостол Павел пише, когато някой говори на непознат език, никой не го разбира, освен Бог. И тук е, нали, тайната на това, че дявола това нещо не може да го разбере. Дявола знае мислите ми, знае езика ми, на френски, на китайски, той знае всички. Но той е кодиран език, който само Бог го знае и дава възможността на мен да говоря този език, дявола не може да надикне вътре. И не може да ми противостои на това, което аз се моля. Макар, че Бог може да му каже, махай се от тази. Разбрахте ли ми каква е тайната? Това е истината за език. Но, не дейте изиска от хората, трябва да говориш език. Може и да не ти даде език. Аз познавам една сестра Креп, Мария Креп, помниш ли? Цел живот се моли, понеже е с Веска Дянкова, Мария, тя е Авирчева, другите, всички бяха 50-те. И цел живот се моли Господа е кръсти с тези да проговори език. До края на живота отиде си и не проговори език. Ма нема, защото то не става по желание на комшиите и на хората. Ако Господ ти даде, ще говори. Но тая женица беше любовилна, усмихната, пълна с любов, гостоприемна, истинска християнка. Не говореше език. Но аз съм сигурен, че Мария Креп се говори. Костадинка Павнова, познаваш ли? Не говореше език. Не говореше. Но аз се сънувам от бели дрехи. Пиу, отиде сме да. А пастирите отдолу викат. Май ние нема да мога да отидеме там, дето отиде. А те говорят на език. На чужди език. Не ме разбирайте криво, не съм против езиците. Но разберете, езика е даден за служение. Дарбите са дадени за служение. Нито една от дарбите не те спасява. Нито една от дарбите. Говорен език, мъдрост, знание. Може да знае цялата Библия и да се водиш в ада. Новорождението е за спасение. Ако не се роди някой отново от дух и вода, няма да влезе в небесното царство. Това са думи и това Бог няма да отстъпи от тия дума. Затова имате нужда от новорождението. Какво представлява новорождението? Изповед. Мирният договор взимаш. Имаме тук, Господи, съгреших, ама от сърце. Направи го Боже, съгреших. Тая седмица ми се изповяда една сестра от провинцията. Ама хълца и реве там. А до това беше с претенции. Аз така, аз така. И това правих, и онова правих, и това, и това, и това, и реве, и хълца. И аз съм сигурен, че греховете са простени. Аз съм сигурен. Ама сега Боян Сараев, нали, чули сте, свещеник, напишат си, вика, на един списък, един толка фермани, това правих дър-дър-дър-дър-дър-дър-дър и изповед. Това не е изповед. Аз вика не можах да видя от толкова много народ се изповяда една сълза. Един да изплаче, че е съгрешил. Да изплаче. Ако Святия Дух ни посети и дойде такъв дух на покаяние, ще се разхълцаме, ще се разплачаме и аз съм плакал и вие сте плакали, нали? Нали сте плакали за грехове? Е, като плачаме и Господ ни измива и ни очиства. И ни очиства. И ни дава уверение, че греховете ни са простени. И настава
една лекота в тебе имаш вече, не е новороден човек той, който няма сила в борбата с греха. Не е новороден. Не е новороден човек, който не може да фърли цигарата. Не е новороден, който не може да остави чашата. Не може. Не е новороден, който не може да остави мастурбацията. Не може. Той трябва да има сила против греха и да му каже, дяволе, махни се от тебе. Трябва да има сила, разберете го. Много хора ще се измагат. Много хора се лъжат. Аз съм новороден, аз съм кръстен свят и аз говоря езици. Това прави и прави, това и това и това и това. Ами за това си болен от рак, защото си ги правил тия гнусоти. Разберете ме, едно от белезите на това, че си кръстен със Святия Дух е да имаш сила да се противиш на греха. Да се противиш и да не те е страх, пак че ама ще те вкараме в затвор, вкараме, ама ще ме убият. Е, като ме убият, отивам при Бога. Отивам при Бога. Знаете какво ми казва? Ха, искаш да станеш мъченика, нема да стана. Не може да им се угоди. Ако им кажеш, ами убивайте ме. А, искаш да станеш мъченика. Не искам да ставам мъченик, но ако Господ е наредил, ако Господ е наредил, какво ще направиш? И затова разбрал ли ме, брат Христо? Вяра, покаяние. Много хора вярат, но не са се покаяли. И се будат в ада. С вярата, без покаяние, няма да влезат. Новорождение. Какво значи да си новороден, да си новотворен? Да мразиш греха, да не можеш да го понасяш, да не можеш да живееш в греха. Да не можеш да се тормози, ако сгрешиш нещо. Новорождение. Водно кръщение. Завет с Бога. Завет с Бога. Необходимо е. И тук ще ми отговорят някои. Е! Разбойника на кръста, нито новорождение, нито покаяние, нито водно кръщение, нито водно кръщение, па влезна в небето. Добре, съгласен съм с теб. Но, докато не си чул тия думи, днес ще бъдеш с мен в рая, направи го, защото може да се размириш. Може да се размириш. Защо? Защото той му беха вързани ръцете и краката и как да се кръщава във вода. Какво да прави? Нали? Не можеш. Докато не си чул тия думи, направи го. Имаш нужда от водно кръщение. Завет с Бога. Сключваш завет с Бога. Бог е твой баща. Ти ставаш негово чадо. Получаваш новорождение, освобождаване от греховете. Искаш да служиш на Бога, търси изпълнението със Святия Дух, търси помазанието на Святия Дух. Сам нищо няма да направиш. Нищо няма да направиш. Разтичали са без да се ги праща. Нищо не става. Дойдоха при мен едно младо семейство. Ние отиваме в Северна България, в едно село, мисионери. Отиваме мисионери. Дойдоха след 2 години. Какво правите мисионери? Повярва ли някой в селото? Нито един. Ще умрем от глад, пита. Вземали сме 10 кокошки, събираме яйцата, да продаваме ги, да си купиме хлеб, защото няма какво да ядеме. Кой ви прати в това село? Еми ние решихме. Разбрахте ли ме какво ви говоря? Ако Господ не те е пратил, къде отиваш в това село? Къде отиваш там? Ама ние ще ги просветиме, ние ще станем мисионери. Нема да станете никакви мисионери. Ако Бог ти каже, иди, почвата е готова, подготвена, всичко е подредено. Ще има и ядене, и пиене, и всичко, каквото ви е необходимо. И така, не знам дали ме разбрахте много пъти, това въпрос се повдига, повтарям го. Вяра. Без вяра не е възможно да угоди някой на Бога. Не може да отидеш в Бога и да кажеш не вярвам. Слушах сега за един бандит, шеф на мафията в Америка.
казал, не вярвам в Тебе, Господи, и аз ще Ти докажа, че Ти нищо не мога да направиш. Аз съм по-голем от Теб. Ей сега си имам пистолета, ще се гърна и Ти не мога да ми направиш нищо. Взима пистолета, това време му звъни телефона. И той отива, взима телефона ми. Отлагам самоубийството, но ще видиш, че Ти нищо не мога ми направиш. И накрая този бандит се покаява и става проповедник и мисионер. Ама знаете ли защо? Защото неговата майчица се е молила 30 години за него ден и нощ. Господ прави тия чудеса. 30 години. И сега този Мирослав да ме чуе. Мирослав е изпаднал в едно състояние на униние, че Бог го отхвърлил, че Господ не знам какво, и понеже Панчо ми каза, трябва да му го кажа. И, абе човече, какво е да си извършил и си смъртен? Не, не, аз съм грешник, мен Господ ме отхвърлил, аз загивам, аз това, абе човече, бе, не е верно, бе, лъжите дявола. Абе лъжите, моля ви се, молете се за Мирослав, всички дайте да се молиме усърдно. Нападнал го е дух на духовно униние, че той е негодец, че той е грешник, че той е не знам какъв и той тук го държи, ти си загубен, ти не можеш да бъдеш спасен, теб Бог не те обича, другите го обичат, теб не те обича и така нататък. Духовно униние не може без вяра. Не може да отидем на Бога без вяра. Не може да отидем при Бога без да се покаем. Без да си кажем греховете. Защото ви казах преди малко говорихме. Там, където има грех, аз не мога да присъствам. Обаче има такива учители, казват, няма значение, няма проблем. Толкова е грешен. Е, тук живее едно парализирано момиче, по-надолу, на Добротич. И аз минавам оттам и казвам, Господи, въпреки скоро-обратното поведение на майката, моля те, изцери Емилия и дигни от леглото. И чувам властен глас. Никому няма да позволя да тъпче закона ми. Майката е прелюбодейка. Никому няма да позволя да тъпче закона ми. Моля ти се, Господи, няма какво да ми се молиш. Какво трябва да стане? Покаяние. Покаяние. Абе, Цвето, ожени се за това Димитър. Оженете се, бе. Оженете се, Бог да изцели дъщерята. Ема той не иска. Еми като не иска, ожени се за някой, който иска. И той идва и се казва, ти ли бе, ти що се пърка чужди работи? Ние се обичаме. Обичаш ли? Обичам. И тя те обича. И що не отидете да се разпишете там? Да се узаконите. А как ще се оженят за нея, вика, тя е по-голема на години от майка ми. Е, добре, де, колкото е по-голема, нали обичаш? Какво значение има сега? Колко е по-голема? Ето, френския президент, тя му е баба, жена му, но се е оженил човека, обича си бабата и... Тя е ученичка, ми казаха на... Не, тя е била учителка на негова съученичка. Нали? Той е бил на... И на него ли? Тя му е била учителка. Еми хубаво, обича си я човека и се оженил за тази баба и си я харесва. Не може. Разбирате ли, че Бог няма да отстъпи на никой, нито на мене, нито на патриарх, нито на папа, некой да тъпче неговия закон и да тъпче неговото слово. Не може да се тъпче Божието слово. Ще се изпълни това слово над всички човеки. Над всички. Две трети от населението на земята ще бъдат изтребени.
Така пише пророк Захария, не го пиша аз. Една трета ще минат през огнени изпитания. Ще минат през огън. И когато аз ги изпитам, тогава ще кажат: Господ е моя Бог. И аз ще кажа: това са моите синове и дъщери. Това са моите синове и дъщери. Изпитаните. Тия, които са минали през изпит. И затова вяра, покаяние не може да живеем в калта, в тинята на греха и да казваме: Господи, аз не мога да се отърва от алкохола, аз не мога. Не можеш ли? Не можеш ли? Можеш, ама не искаш. А трябва да поискаш сега да хвърлиш алкохола, да хвърлиш цигарите. А той е много хитър, лукавия. И новорождение. Господ ти дава сън, видение, откровение. Името ти е записано на небето. Сънувах сън, че носа един кръст. Отива пред един светещ град с огромни бели стени и дава голяма порта. И кой както си носи кръста, си подава кръста през една така жлеб такъв и нещо пада там и кажа: штрак! И в ръцете ми пада едно такова картонче. И там пише: пропуск за небесното царство. Разбрахте ли какво Господ говори? Носи си кръста. И сутринта идва брат Стефанов, един брат Стефанов Бургас, и аз му разказвам съня. А между другото в съня него го вижда, и той идва при мен и той нема кръст. И вика: абе брат Петре, от некъде дай да намерим един кръст, бе. Да, ама викам, всеки си има неговия си кръст, откъде никой нема си даде кръст. Аз е моя кръст, други и ти, къде е твоя кръст? Еми аз го зарязах, вика долу. И сутринта пристига Стефан и вика: и дошъл съм по работа, отивам да се разведа. И му разказвам съня. Вика: върни се в Бургас, оправи се с жена си, помирете се. Защо се развежда? Защото ми казаха, че са видели жена ми, вика, на една пейка да се целува с един мъж. Ама ти виделия? Не съм. Ама как се разведеш тия глупости? Ама това е клевета, бе, нарочно от некоя те кара да се разведете. Отиде Стефчо и се разведе. Хвърли си кръста. Затова който иска да ме следва, да вземе кръста си и да ме следва. Ако не носи кръста си, не е достоен за мен. Не е достоен за мен. Ама не зависи някой път. Пак, скоро някой ми питаше дали да се разведе. Не ми задавайте такива въпроси. Един път Господ ми е казал. Казах на моята племеница: ако Мишо те бие и ти изневерява, напусти го. И се прибирам дома, защото, цитирам Божие слово, защото Исус казва, освен по прелюбодеяние, ако ти изневерява, махай го, напускай го. Повелича да се моля вечерта и чувам над главата. Ако още един път дадеш такъв съвет, ще те отхвърля. Ще те отхвърля. Това ли трябва да даваме на хората съвети? Заръжи го, напусни го. Но има такива случаи, когато вече са разведени хората, покаяли са, той е разведен, но е разведен, идва при Бога, смирява се, Господ му прощава греховете и го спасява. Брат Христо, имаш ти въпрос за служението и кръщението? Той го нема. Запомнете, кръщението и изпълването за силата на Святия Дух е за служение. Запомнете го, бе, хора. Не е за кръщение, за спасение. Защо? Ми защото излиза, че ни спасява Святия Дух и кръщаването със Святия Дух и говоренето на езици и се спасяваме. А Исус къде е? Къде е Спасителя? Спасяваме се от кръвта, от жертвата на Господ Исус Христос на Голгота на кръста. Тя ни спасява. Няма никакво друго спасение, разберете го. Нито добри дела, нито
молитви, нито каквото и да правите. Ако не повярвате, че Исус е платил цената за вашите грехове, загубени сте. Ако не повярвам, че Исус е платил цената, Неговата кръв, Неговата кръв, сега си сещам, че сънувах сън вчера ли беше, идва един висок старец тука, влезна тука и носи една чаша с кръв и я сложи е тука, така, с отвора. Той я сложи и тя тъп и се залепи тука, за... тука се залепи за дъската. Коя тая кръв? Кръвта на Исус. А в съня имам знание, че това е апостол Петър. И тогава, Антонио, тука ли си? Тогава видях, че Антонио раздава хляба. Казвам това, което виждам. Разберете ме, не може без Христовата жертва да се спаси. Не може. Библията казва, че е имало двама, трима човеци, които със собствената си правда може да бъдат избавени. Йов, Данаил и Ной. Трима. Но те не могат да помогнат нито на синовете си, нито на дъщерите си. Затова не разчитай на човеци, че те могат да ти помогнат. Няма друг. Исус. Той е пренесен в жертва за нашите грехове. И ние трябва да повярваме, да се покаяме, да му благодариме, да участваме, защото има такива учители, които, ами, недостойни сме, недостойни. Той винаги ще върти нещата, за да ни изкара недостойни. Наистина може да сме недостойни. Може да сме нечисти. Правете чисто от нечисто. Казвам това, да се покаят всички у нея сестри. Не казвам коя е, но тая сестра, която ми се обади по телефона, я питам. Нали, ти си пали от мърсотията си там в кафето на мъжето. Си пак. И тогава той ме намрази. Вие разбирате ли какво правя? Жените разбирате за какво става дума. Защо? Защото така са и казали. Така ще обича бой. А той ме фана и ме пребил от бой. Защо? Защото неговия дух знае. Той не знае. Ума му не знае какво правите. Но неговия дух знае. И Святия дух знае какво правиш. И ако некои нали, ги върши тия неща, да знае, че взима своето осъждение. Когато почина Людмила Живкова, Ана Денева, на професор Денов, ние бехме приятели с професор Денев, когато съм ходил от тях, те ме познават, ме среща и ми казва, сънувах Людмила Живкова. И казва, и аз вярвах, че Исус е Син Божий. Но не знаех, че такова огромно значение има причастието. Никога не съм се причастявал. И вика, потъна в едно езеро и изчезна. Никога не съм се... Който не яде моето тяло и който не пие моята кръв, няма дял с мене. И аз вярвам, че ние сега ще ядем Христовото тяло, ще пием и Христовата кръв. Голяма част от протестантите казват, това е символ. Но не е символ. Мартин Лютер, Цвингли, Калвин, твърдат основателите на протестантството. Заедно с този хляб взимам истинското тяло Христово. Заедно с това вино пия истинската кръв Христова. Как става? Не знам, правя го с вяра. Как стана кошниците с хляб? 12 кошница. Как станаха? Не знам. Христос къса, дава хляба и
се натрупаха толкова хлеба. Братя и сестри, да продължим да се молим за изцелението на сестра Нина, високо кръвно налягане, висока кръвна захар, Бог да се смили. Амин, ще се молиме. Сега една сестра ми се обади от Германия, има много високо кръвно налягане, молете се за мене. Колко ти е кръвното? 140-150. Сестра Таня ми каза, че леците на аерокара София, когато се качва на самолета, му верят кръв. И когато е 140-150, той се качва и минават през океана. Нема кръвно 130-140. Кво искате на 80 години, иска да е 120 на 80. Не може 120 на 80. Може. А? Трябва да бъде 120 на 80. Еми, такива учители като тебе. Еми, такива учители като тебе умориха майката на Любомил. Тя готва се да го направи, да е 100 на 2 и една шепа. А причината е друга. Една шепа, една шепа. Ей, Любомила, мила е, къде е лекарството? И тя готва една шепа да е точно 120 на 80 и си умрежава. Ама не, не, не трябва да се пият лекарството. Е, не трябва, ама и как 120 на 80 тя. Не може на 90 години 120 на 80. Факт е. При мен е пасел... Вчера оня ден вече почнах, понеже сънувал съм да не пия кафе, защото кафето вдига. И моето е 140-160, викам, я да пия едно кафе да видим какво става. Пих едно кафе, то стана 120. Вместо да ми дигне кръвното нагоре, то падна надолу. Вчера, онзи ден пак едно кафе и разбрах, че кафето, като че ли ми регулира кръвното, ама не от кафето, аз знам откъде. Тръгнали за църква, има хора, които кълнат и се молят да ми се дигне кръвното. Или ми се обаждат по телефона да ме е доста. Или ме държат половин час на телефона. Сега искам да ви се извина тук, защото са ме търсили в понеделник. Когато отивам на църква, телефона го няма в мене, дома е. Може да звъните колко си искате и некои са звънели по 10 пъти. Няма го телефона в мене. Когато отивам на църква, тук ли или там, или отида в някой дом да се молим, телефона го няма в мене. Защо? Защото почвате да ме получавате по църква по телефона. Това трябва да направиш, това, това да направиш и ми вдигате кръвното. И затова ви моля, като се обаждате, чуйте ме по целия свят и от чужбина, да ми обяснат това, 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 па онова, па не знам какво, па тук един пастир казва едно, па он казва друго. Имате ли Библия? Имаме. И това изпълнявате. Изпълнявайте Божието Слово. Ще има много лъже учители и лъже пастири. Много лъже пророци. Исус го казва. Много, много. Чети си Библията. Изпълнавай си това, което пише и това е. Ама нали той знае? Нема, знае, не знае. Това е истина. Ще се молиме за сестра Нина да подкрепим в молитва сестра Русица за пълно изцеление от грипа. Амин. Брати и сестри, подкрепете ме в молитва. Имам идея за работа, ако е Божията воля да отвори вратата се осъществи. Амин. Благодаря ви, Мариана. Сестра Петка от Добрич, здравословни проблеми синузит. Амин. На Господната имаме обичай да се молиме за много хора, они от вас, които искат да станат, а които искат да седат, да се молиме за тия хора. Слушат ни по целия свят, имаме хора, наши братя, сестри, които заминаха, които се обаждат оттам. И е добре да ги спомене в молитва и те ще се молят. Сега някои може да ги няма тук, може да ги няма в списъка, но
да прощават, ние като се молим, те като се молят, ще бъдат благословени и царени. При мен е така се получава. Като отида при него и тежко болен и се моля за него, изпълваме Святия Дух и ми и царява. Така става. Затова, искате ли да сте здрави? Молете се за болни. Молете се и Бог ще ми и царява. Така пише. Едни за други. Молете се едни за други, за да се и цари. Така, да се изправи. Оние, които не могат да седат, тия, които имат проблеми, кръста ги боли, шипове. Всемогъщи Боже, стоиме в Твоето присъствие, Душе Святи, събрани сме в името и достоинството на нашия Господ и Спасител Исус Христос. И те молим да погледнеш милостиво на тези човеци, които ние сега ще представиме пред Твоето присъствие. Молиме те за брат Димитър да проходи. Ние те благодарим за подобрението, но те молиме да изцериш левият му крак и той да проходи, да се възстанови. Молиме те за сестра Русица, която е болна от грип. Вирусите на грипа да изчезнат в името на Исус. Молиме те за брат Борян от Пловдив с заболяване на червата. Нека Бог да укрепи вярата му и да му покаже, че не го е забравил. Благодаря ви, братя. Братя и сестри, да продължим да се молим за изцелението на сестра Нина. Господи и цария. Господи и цари синузите на сестра Петка. Ако е Твоята воля, Мариана да намери най-подходящата работа. Господи, помилвай и благослови Мариан от Търново, вдигни го от леглото. Милост за Кънчо и майка му и брат му. Милост за брат Тотор, освободи го от главоболието и натрапчивите мисли. Милост за Петя и цари коляното и окото й. Милост за Стоян. Настра Таня, освободи го от депресията. Милост за Надежда и Виктор, благослови ги с детенце. Милост за Наско и Деси и деценцето им в Германия. Милост за Валери, за дома им и за тримата му синове и сега за снахата му. Миналия месец се оженил големия му син, благослови ги и помилвай ги. Мило за брат Методи, дъщерите му в САЩ. Мило за Георги и семейството му в САЩ. Мило за Димитър, Танка и Кирил в САЩ. Мило за Никола и Русица, синове снахи и внуци в Чехия. Мило за Мишо, Анна и Тодор. Мило за Натка от Ловеч. Освободи от депресията. Мило за Петя и изцерището и на жлеза. Мило за Илия. Милост за Елия, изцерището видната жлеза. Милост за Роси Ганева, изцерището видната жлеза, Господи. Молим те за Йосиф и Калинка, децата и внуците им от Балчик. Молим те за Йосиф, Хилда, Зелма, Грета и Дора в Израел. Молим те за Юлия Плевен и нейните роднини. Молим те за сестра Сашка, синът и Плевен. Молим те за Петка, дъщеря и внуците и Добри. Молим те за Кристина и Емилия. И баща и Николай, и майка и Теменушка. И цери ги и помилвай ги, Господи. Милост за сестра Кристина, която е между нас, дъщерята на сестра Розалия. Помилвай ги и благослови я, Господи. Милост за Стефка, биполярно разстройство. Милост за Ана Паркинсон. Милост за Кирил, Елена, Владимир и Кирил, сина му на брат Кирил. Милост за Мери, Димитър, Иван и внуците им. Милост за Василена, за защита. Милост за Валерия и царение и освобождение. Милост за сестра Иванка и брат Ради от Гърция. Те са между нас, Господи, помилвай сестра Иванка. Молиме те за Цветан, за Лиляна и Цветана. Молиме те за Василка за изцерение. Милост за
Нина, Иван и Кирил за благословение. Мило за Мария Штурм, децата и внуците в Германия. Мило за Хабина, за изцеление на баща и майка и баба и дядо. Мило за сестра Васка и сродниците й. Мило за сестра Имела и цари крака и ръката й. Мило за Сарка за изцеление. Мило за Гинка и Димитър и Божидар за освобождение от цигарите. Мило за сестра Кичка от Хасково, освободи от депресията. Мило за сестра Теодора и брат Павел, развържи ги, освободи ги, помилвай ги. Мило за Русица и Цария, и за Йонка, и за Ангел. Мило за сестра Верка и Цария от високото кръвно налягане и помилвай внуците и Симеон. Молиме ти за Маргарита от Плевен, молиме ти за сестра Здравка и цари слухай, зрението, кръстей, гръбнакай. Молиме ти за Жоро и Яна, молиме ти за Александър, молиме ти, благодариме ти Господи, благослови го с неговата вече и съпруга, ако не се лъжа, или годеница. И те молиме за Евгений, Павлина, Росен, за съпруги и за Николай и за съпруга. Молиме те за Цецка, Васил, Иво и Антуанет, за съвършено освобождение на Иво и Антуанет от алкохола и цигарите. Молиме те за сестра Ваня и дъщери и зетюве. Молиме те за брат Димчо, Гергана, Ваня, Димитър, Красимир, Неделин, Дом, дъщери, зетюве и внуци и за майката на Неделин, която е на 95 години, има проблеми. Молиме те за брат Панталей, Теменушка и Христо за благословение, за брат Митко, Минко, за Цветана, дома и чедата им. Молиме те за брат Пламен, Нева, Мартин, Стела, Елиса, Димитър, Емануел, Кристиан, за изцерение и благословение. Молиме ти, сестра Мария, дъщери, дъщеря, син, внучка, Радослав, за освобождение. Молиме ти за брат Иван, сестра Мария, Стервел и Йордан, брат Иван си премина. Молиме ти за Георги, Теменушка, Петя, Русица и Павел. Молиме ти за Йоанна и Кирил. Благослови сестра Йоанна и разреши проблемите с работата ѝ. Молиме ти за сестра Ценка, Емил и Емил, дъщеря и внуци. Молиме ти за Яни, депресиран от Бургас. Молиме ти за Цецка и Николай. За пълно и царея на сестра Цецка настави кости и ръцете й. Молиме те за Николай, настра Марта. Молиме те за брат Мариус, дом Чада и църква в Горна Оряховица. Милост Господи и благослови сестра Мария, Надежда, Ивана и Лили. Молиме те за Елена и тримата и синове болни от шизофрения. Молиме те за Методи, майка му, баща му. Молиме те за Светлин, дом и чада и баща му. Молиме те за Атанас. Молиме те за Бойка, дъщери, зетови и внуци. Брат Тодор, за изцерение и за дъщеря му. Молиме те за Парижко, отвидим, за защита след изцерението. Молиме те за Виктор, дом и чада. Молиме те за Мария от Мексико, дух. Душевно и физическо и царение освобождение от атаките на лукавия. Милост за Виолета, дом и родствениците й. Милост за Стефка, съпруг и децата й. Молиме ти за Бойка Колева, малката Бойка. Молиме ти за брат Мирослав. Освободи го от дух на униние, на духовно униние, от бесилие. Господи, освободи го и цири крака му. Молиме ти за Диана Миона, Миома. Молиме ти за Диана високо кръвно в Германия. Молиме ти за Катя, 30 годишна за задомояване.
Молим те за Мартин и Димитър за вразумяване и опомняне. Молим те за Галина, за изцерение, намира се в тежко състояние. Господи, помилвай я. Само ти можеш да я изцериш. Лекарите са казали на майки преди два дни, ние сме до тука, но ти си мощен да я изцериш и да я върнеш в живота. Милост за сестра Цветелина и майка Валентина. Милост, Господи, за сестра Богина, дома и чадата й. Милост за Йордан. Изцерих ръката му, говора му и дъщерите му и съпругата му. Милост за Иван и Пепа и децата им. Милост за Илия, Вяра, Ала и Стефан. Милост за Томи, Теодор, Самуил и Вяра. Милост за Фикия, Симеон, децата и внуците. Милост за Димитър. Господи, срещни Димитър. Срещни го, Господи, с сипа живота на семейството си. Освободи го от алкохола. Сили дай на султанка. Благослови децата и внуците им. Молиме те за Димитър Мачканов и семейството му, за свещеник Стефан и цари бъбреците му, молиме те. Брат Петър и сестра Милка и децата им, брат Иван от Чурек и семейството му, сестра Цонка, Иво, Иванка и Петър, Снежана, Анелия, за съвършено изцерение на Анелия, сестра Красимира за изцерение, сестра Галя, дъщери, зетеви, внуци и благословения, брат Петър и майка му, сестра Христина, домашни болки и брат Георги за благословение и царение, сестра Иванка от Етрополе и царение и спасение и благословение, брат Димитър Куличев, деца и внуци, брат Георги и сестра Христина, Цветан за работа и царение и спасение на Лиляна и Цветана. Валко, Снежана, Йоанита и Петко в Лондон. Брат Христо и чадата му. Брат Панчо и семейството. Виолета и дъщерята й. Здраве, спасен и дъщеря й. Здраве, благословени и спасени. Брат Колео, съпругата му и петте му деца. Брат Александър и семейството му в град Харков. Александър, за благословение и царение. Георги, Цветомир, Надежден, Херар, Кристиан, Мартин, Деян, Росен, Ясен, Евгени, за подходящи съпруги, сестра Снежана и дъщеря й, освобождаване и царение. Добринка, на химиотерапия, смили се, Господи. Сестра Славка, на химиотерапия, милост, Господи. Сестра Калинка, анемия. Брат Димитър от Добрич, депресиран. Димитър Ярчев, за изцерение и за вероучение в България. Любослав, за спасение и изцерение. Той на Планем, Димитринка, Атанас и Димитър, за спасени и благословени. Антон в Италия, болки в краката. Красимира и българите в Австрия. Красимир и българите в Австрия. Опази Красимир от лоши приятели. Брат Йордан и българите в Швеция. Калинка Ковачев и българите в Далас. Вали и Веселини, българите в Далас. Любослав, освобождаване и царение. Брат Никола, семейството и българите в Сингапур. Сестра Янка Христова и българите в Германия. Иван и Цеца и българите в Германия. Мария Штурм и българите в Хамбург. Светелина за работа и задумяване. Веско, за спасение и служение, за благословение на баща му и майка му. Божидар, спас, за спасение. Соньо, за вразумяване. Роса, деца и внуци. Ели, за работа и задумяване. Антонио, Елия и Теодор, за здраве и царение.
лили освобождаване и царение, весела и царение на майки, и мела и царение от тромбофребит, яни, психично разстройство, Румен, Ваня, Петър, Елмира, за здраве и царение, Иван, за вразумяване, Райна, Сашка и българите в Канада, Яди, Яни, дома и чудата му в Канада, Данаил, Таня и семейството им, и сестра Къна, Илия, Мариана, Ана в Правет, Виктория от Русе, Елмира и Петър от Добрич. Изцеление на Елмира. Господи, благодарим ти за подобрението й. Лекарите й отказваха и казваха отива си, но тя се подобрява и е по-добре и по-добре. Молим ти за Красимир, за пълното му изцеление. Вчера отишъл на работа. Молим ти за Петрано от Русе, изцелището ви на тези жлеза. Милост за Теодора, незряща, отвори очите й, Господи. Молим ти за Светла, Мариана и Тодорка, благослови тия душички, объркани от лъжи учители. Молим ти за Кеман Александър, 4 годишно детенце, не може да говори, не може да каже на баща си татко. Молим те за изцелението на Димитър. Молим те за изцелението на Кристина, 10 годишно детенце. Някакъв вирус в кръвта, с който лекарите не могат да се справят. Молим те, Душе Святи, в името на Исус, изгори този вирус. Унищожи този вирус. Молим те за Анета, майката на Теодора. Изпаднала е в стрес, като е видяла преминаването на нейната свекърва. Господи, ние те молиме сега да минеш от глава на глава, от сърце на сърце и да ни помилваш, да ни благословиш, да ни изцериш с силата, действието на Святия Божий Дух. Душе Святи, изцерявай и премахвай главоболия. Изцерявай очи. Изцерявай уши. Изцерявай гърла. Изцерявай трахеи. Изцерявай хранопроводи. Стомаси, черва, панкреаси. Изцерявай жлъчки. Изцерявай черен дроб. Изцерявай бел дроб. Изцерявай кости. Изцерявай стави и хрущели. Изцерявай гръбначни стълбове. Изцерявай генитали. Изцерявай кожни заболявания. Топявай туморни образования. Духове болестни, зли и нечисти. Духове на рак. Духове на диабет. В името на Отца, Сина и Светия Дух ви заповядваме. Напуснете телата ни. Напуснете душите ни. Напуснете духовете ни. Напуснете братята и сестрите ни. Напуснете домовете ни. Маджоснически духове, напуснете домовете ни. Напуснете църквите ни. Идете върху ние, които са ви пратили. Амин. Нека направим сега отричането. Господи Исусе Христе, Господи Исусе Христе, идвам при Теб с вяра, идвам при Теб с вяра, че Ти си Божия Син, че Ти си Божия Син, умрял за греховете на целия свят, умрял за греховете на целия свят, и за моите грехове, и за моите грехове. Съжалявам за всичко, което съгреших. Съжалявам за всичко, което съгреших. С думи, мисли и дела. С думи, мисли и дела. Волно и неволно. Волно и неволно. Моля те да ми простиш. Моля те да ми простиш. Аз от сърце прощавам. Аз от сърце прощавам.
на всички човеци, на всички човеци, които са съгрешавали против мен, които са съгрешавали против мен, от сърце те моля, от сърце те моля, и ти да им простиш, и ти да ми простиш. Почитам моите родители, почитам моите родители, и прародители, и прародители, до трета и четвърта рода, до трета и четвърта рода, но се отричам от греховете им, но се отричам от греховете им, от неправдите им, от неправдите им, от беззаконията им, от беззаконията им, от пороците им, от пороците им. Ако върху мен има проклятие, ако върху мен има проклятие, поради мои грехове, поради мои грехове, или грехове на мои роднини, или грехове на мои роднини, Господи, унищожи проклятието, Господи, унищожи проклятието, и замени го с благословение, и замени го с благословение, защото ти като увисна на дървото на кръста, защото ти като увисна на дървото на кръста, взема моите проклятия върху себе си, взема моите проклятия върху себе си, благодаря ти, Господи, благодаря ти, Господи, ако срещу мен са изговорени клетви, ако срещу мен са изговорени клетви, заклинания, заклинания, магиосничества, магиосничества, и други сатанински дела, и други сатанински дела, разруши ги, Господи, разруши ги, Господи, защото за Тебе е писано, защото за Тебе е писано, като дойде Син Божий, като дойде Син Божий, ще унищожи делата на дявола, ще унищожи делата на дявола. Сине Божий, Сине Божий, дойди, дойди и унищожи делата на дявола в моя живот, и унищожи делата на дявола в моя живот, и унищожи делата на дявола в моето семейство, и унищожи делата на дявола в моето семейство, и унищожи делата на дявола в твоята църква, и унищожи делата на дявола в моята църква. Аз се отричам от Сатана, аз се отричам от Сатана, отричам се от духа на Антихриста, отричам се от духа на Антихриста, отричам се от духа на лъжепророка, отричам се от духа на лъжепророка, и от всичките им фалшиви учители, и от всичките им фалшиви учители, и от всичките им лъжливи чудеса, и от всичките им лъжливи чудеса, не желая да имам нищо общо с тях, не желая да имам нищо общо с тях, нито те да имат нещо в мен, нито те да имат нещо в мен. Аз искам тук на земята, аз искам тук на земята, и във вечността, и във вечността, да бъда с теб, Господи, да бъда с теб, Господи, с твоите свети, с твоите свети, с твоите светли ангели, с твоите светли ангели, да гледам твоята слава, да гледам твоята слава, която ти бе дадена, която ти бе дадена, преди свет да съществува, преди свет да съществува, и затова те приемам, и затова те приемам, за мой личен Господ, за мой личен Господ, за мой личен спасител, за мой личен спасител, за мой личен универсален лекар, за мой личен универсален лекар, за мой личен освободител, за мой личен освободител, и те моля, и те моля, освободи духа ми от всякакво демонично влияние, освободи духа ми от всякакво демонично влияние, спаси душата ми, спаси душата ми, и цели тялото ми, и цели тялото ми, от всяка болест, от всяка болест, и от всяка немощ, и от всяка немощ, като се съединявам, като се съединявам с Божия дух, с Божия дух, и тялото на моя Господ Исус Христос,
и тялото на моя Господ Исус Христос. В името на Отца, и Сина, и Святия Дух, ви заповядвам, всички болесни, зли и нечисти и магьоснически духове, напуснете тялото ми, напуснете душата ми, напуснете духа ми, напуснете дома ми, напуснете дома ми. Отивайте там, където Бог е определил място за вас. Отивайте там, където Бог е определил място за вас. Не се връщайте. Не се връщайте. Не увреждайте други души. Не увреждайте други души. Амин. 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 За дрехите. Господи, молиме те за тия дрехи. Те символизират телата на Твой чада. И ние знаем, че всичко се освещава чрез Словото Божие и молитвата. И затова сега ние те молиме тези дрехи, които ги предлагаме пред Те, да ги осветиш. И когато те бъдат осветени и занесени върху телата на болните, да очистиш, да осветиш болните, амин, да им простиш греховете. Амин. И като бъдат очистени, осветени, Душе Святи, изпълни ги със силата си, амин, и цари телата им, амин, и цари душите им, амин, и цари духовете. Амин. Духови, болесни, зли и нечисти, когато тези осветени дрехи бъдат поставени върху телата на нашите брати и сестри, напуснете телата им, амин, напуснете душите им, амин, напуснете домовете им, амин, отивайте там, където Бог е приел място за вас. Амин. Амин. Може да седнете. Едно съобщение: изцелителни, освободителни. Кани ви на това специално богослужение, пълно с чудеса на Божията любов. Заповядайте на 15 декември 10 часа на улица Осогово 63. Гост пастир Пламен Петров. Евангелска църква Емануил. Който има желание на 15 декември, може да посети църквата на Осогово. Да, кажи. Утре ви каня, ако желаете, в зала България, 6 часа вечерта, има рождественски концерт на хоровете на Обединените евангелски църкви, диригент Пол Риджуей. Има и инструментална секция, много е хубав концерта, така че вече много години се занимаваме с тази дейност и даже и сега ще отивам на репетиция. Така че утре сте поканени, който иска, по-да е свободен, може да гледате без проблем. Който желая. Канете невярващи хора, за да се насърчат. Не само хора от църквите, но и невярващи хора. Слава България! Спомена началото за грип, някаква сестра болна от грип. Росица. И понеже миналата година ми се даде, че грипа е демон, сега чувам стиха: съпротивете му си, той ще бяга от вас. Това не значи да се изключва лекарска помощ, а обаче първо духовно да се съпротивим на този демон, да се маха от нас и после другите неща. Пазете се от греха, за да не ви. Но също се пазете от настинки. Но колко да се пазите от студа, ако се грешавате, грипа ще ви намери. За Йосиф миналата година ми се даде, сега ми се дава същото, но менге ме врапят, ти знаеш, това е стиска. Обаче не мога да видя какво е. Там между двете челюсти има нещо, можах да го видя какво е точно. Ами притиснате там от жена си, от жена си главно.
която му пречи да повярва, това е Йосиф в Израел, нали, за него това. Той години наред си е страдал човек. Сестра му и майка му се молят, викат, но и те викат. Ходил е брат Илия Миланов да се моли за него, там една седмица бил. Дошъл си брат Илия Миланов, минало известно време, няма подобрение и те са поканили па някакъв екстрасенс от Америка. Не може, разберете, не може при екстрасенси, при Бога и при дявол. Липса на знание. Не, ма нема, те много добре го знаят, колко пъти им говорим, от колко време се моли. Обаче хора ми да видим, да пробваме. Василена, това име е интересно. Василена, така май спомена. Василена, така го чупа. Василена. Да. Така ли името? Да. Ти каза така, за защита. И в този момент аз виждам една стрела така. Ама така е като стрелка. И за детенчето с говора, по-скоро чувам и виждам цетка. Цетка да си пресежа с чая. Нещо си цедиш на цетка. Цетка. Да пресеждат нещата родителите. Господ да се смили за това детенце. Кеван Александър. Първо за Христина. Значи виждам главата на черно куче. Така гледа на някъде. Главата на черно куче. Така. За Цецка. Увлечена като милосердна сестра. Пади, милостива и милосердна. Проявява милосердни дела, за да бъдеш и царя. Караш ли му себе? Моля? На Николай караш ли? Какво? Да му се караш нещо. А, не, не. Не, никога. Карам? Не. Така. За сестри на химиотерапия, тик-така часовник. Ние не можем да кажем да ходите на химио, да не ходите, какво вие решавате, но ние сме свидетели какво се получава. И царени хора отиде на химиотерапия и аварията това. Те са наясно, лекарите, че са до там. Но пък от друга страна, дали има, те си следат там, дали какво има в дали, кръвната картина и се опитват да я поправят. Но истината е, че рака е демон. Демонът трябва да бъде изгонен, човека да си каже греховете, да си покая пред Бога и резултата е на лице. И тогава и лекарите помагат. За Мирослав, свещеник виждам. Ами изпитва го, може би Господ, че го направи свещеник. Той си е свещеник в неговия дом в Германия. Мъжът е свещеник и той трябва да се тегне и да почне да служи. Да чете от Библията, да им говори на децата, на съпругата. Така. Дете с странен вирус неизлечим. Еми изповед на помирния договор, ако той е малко, родителите нещо да направят. А, тия, които са заприятели. Така. За изцеление на различни болести и за изгонване на бесове. Изповед по мирния договор и вяра в Бога. Това е път. Тези и в каквото повярват, това ще получат. Затова пък е за дрехите. Ако вярват, че има Господ и Господ изцерява, ще получат изцерение. Това е за дрехите. Исках нещо да ви кажа по повод на кръвното. Не лекарствата изцеряват кръвното. И това е груба грешка да пиете една кофа лекарство. Първо си изповядайте, и след това се помолете с вяра към Бога. Ето, изцерява се рак.
рака не е по-тежък от кръвното налягане. И не само раки, Паркинсон и каквото и да. Първо се обърнете към Господа. Химията не лекува. Тя понякога може да лекува, след като сте се очистили от всичко. Може Господ по някакъв начин. Ето има тук там единични случаи на химиотерапия и царение от рак. Ама те са се молили на Бога, вероятно. И Бог е така и ги е защитил и ги е запазил. Ако се чувствате добре при 140, хубаво, ама така се казва. Ето брат Димитър е на 94 години и е жив и здрав. Не му знам кръвното какво е, ама е добре и Господ го крепи. Едва ли пие лекарства толкова много? Но е факт. Какъвто е живота ни, до там ще стигна. Красимир, за който ние се молим, вече пак е на работа, но искам да ви кажа какво се случи с него. Той като дойде у нас, умираше. Седна на стола и после така се прострави. Умира, може и да легна на него. Лицето му беше сиво, като земята беше. И той легна на леглото и бавно, отричам се по мирния договор, това отричам се от това, от това, това правих и това и това. И като се помолихме, надигна се, изправи се, нормален човек. И отида на работа. Работи 10 дена, обаче се разбрахме да отидеме да му прегледаме библиотеката. И извадихме там 2 чанти, с книги за изфърляне, за горене. Не може, разберете ме, брати и сестри, много ви моля, колкото и да се молим, колко и да викам, ако библиотеката ви стои Дан Браун, той е богохулник, той е нечестивец, нема да ви чуе Господ. Нема да ви чуе. Исус Христос се оженил за Мария Магдалина. Това и на Красимир Дан Браун. И, нали, и между другото има Отзедун. И той там. А викам, за кво ти са тия хора? Ти разбираш ли това и Мао Цзедун, и Сталин, и Хитлер, това, това са проляли реки от човешка кръв. Съгласен съм, събрахме 2 чанти, дойде жена му и вика, тия книги няма да се пипа. И той, а той, Господ го изцери от дома като ме. И отиде на работа. И 10 дена беше на работа. 10 дена работи. И като каза, жена му няма да се пипа тия книги, той се разболя. Отново, караха го болни на химиотерапия. И неговия шеф му, понеже му се води някаква кола, тя е на фирмата там, отишъл с това, понеже лекарите са му казали, че му остават максимум 10 дена. Че му остават 10 дена, да му префърли колата, да префърли колата на предприятието. С тия, как се казват? Как се казват тия? Да? Адвокатите, тия, които работят за префърлите. Нотариус. С нотариус там, в болница, тъй тук на раковата болница на Карвалите. И изпада за такова стояние, че вече почне да лаза. И ние отиваме с Димчо отново при него. И Димчо му казва, ако не ни позволиш да изгореме книгите, ще умреш. И той вика, ти ме кълнеш! Не се кълна, те предупреждавам бе, човек бе. Не можеш да служиш на Бога и на тия антихристи и богохулници бе. Разреши ми да отидеме и да изгориме тия книги. А аз виждам видение, че там където са му книгите, над 2 метра грамаден, черен, с такива стоманени плочи на главата, като тия, които са между светните войни. Стои до книги. Разберете го, вие си видяме една книга. И той пред мен, накрая вече казва, добре, унищожете книги.
Унищожихме, те отишли двамата негови колеги, минали през оградата, вземали книгите и ги изгорили. И на другия ден Красимир е на работа. Чувате ли? Да. Красимир е на работа. Разберете го, не може. Колко пъти го повтаряме? Седма глава, второзаконие, брат Димитър. Не внасяй никаква гнусота в дома си, защото ще станеш проклет. Разберете го, проклет поради тая гнусота. Гнусота. Гавра с Господ Исус Христос домовете на християни. Очистете си домовете бе в хора. И щеше да си умре. Лекарите са казали на неговия шеф. Остават му максимум 10. А вчера е народ. Веднага щом изгориха книгите и надреден от тия народ. Ама Господ иска да го види това, да го види от нас. Идете и сторете дела достойни за покаяние. Това са дела достойни за покаяние. Това са дела, да си очистиме делата от боклуци. Не може. Ето казва ви, моята първа братовчетка, моята мила Леля, Евдокия се казваше майка й, вярваща жена, откровени имаше майки. Тя ходи в ново поколение. Обаче взети, казвал съм 100 пъти, ще го казвам, доцент в ВВИ Ленин, събрал след промените портретите на Ленин, а аз не знам нищо. Нищо. На редута живея, отивам при нея, рак. И почвам да се моля. Господи, смили се, ти знаеш, майки беше Божие чадо, вярваше така, моля ти се, прости греховете. И изведнъж Святия Дух ми казва, докато не изхвърли портретите на Ленин, няма да изцърпи. Какви портрети имаш, бе, как? А везет ми е сложил един портрет тук в мазето. Те имат къща на редута. Можеш ли да ги изсърпи? Е, то нема за едни портрети, Бог вика не е древна. Бог каже ли нещо, не го ли изпълните, заминавате. Нема пазарлъци при Бога, с мен може да се пазарите. С него, с брат Димитър, пазарете се, обаче с Бога нема пазарлъци. Сега, ние в ново поколение сме обявили верижен пост. Братята и сестрите се молят. Всеки ден има поне една сестра да е във верижа, във пост и молитва. Пешко, Господ ще ми изцели. Дай Боже да ти изцели. След една седмица сестра ми се обърна. Анчето на Лена Евдихия почина. Нема да е. Тя мислите, че не съм се молил за нея. Че не съм постил за братовчетка. Като каже Господ, очистете домовете си, бе, брати и сестри. Очистете, бе, здравче, видели вчера, твоя мил внук, ти да не чистив си толкова дебели, че го чете ли той това? Десетина е толкова дебели книги, някакви американски разбойници там. Некои, айде, един бил боксер, другия не знам мафиот, другия не знам как има. За кво ти е това в къщата, бе? За кво ви е това? Имате ли време за Библията? Нямаме. Имате ли време Божието Слово? Ма ние сме много заети, защото занимавате с тях. А да не говорим пак за тия дискове на разни сатанисти, Black Sabbath, не знам кои, които са се клели да служат на дявола, които се подиграват с Исус. Нали? И тия дискове ви стоят в домовете. И това е проклятие, разберете го. Очистете домовете си. Ще дойде време. Ще дойде, нали? Аз не искам да стане. Постоянно се моля. Но аз имах видение, 2-3 сънища. Южната част на София ще бъде изравнена и ще стане на нива. А северната на купища развалени, ако това народ не се покая. Вижте какво стана в Албания. Нали видехте? Нали го гледат? Очистете домовете си, бе, хора. Очистете. Бог има начин как да ни опази. Има начин. Но нема, ето казвам, нема такъв човек. Днеска, тая седмица, ходихме в едно семейство и там отидахме, нали, детенцето, миличкото на 10 години детенце, некво заболяване на кръвта, тук Христина се казва и тя,
молиме се, може да ви видиме книгите. Вика, ние сега се нанасаме и нямаме още никакви книги тук в този апартамент. Нема ни една книга. И това е първото семейство, дето не намерихме ни една книга за изпърване. Защото нема. Те току-що се нанасат. Това е. И моята сестра, и тя намери някакви книги. Не, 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 те всички са избрали. И почана, че те и намери книги за изпърване. Ми е носа да я пърнем. Огледайте се. Добре. Кажи, сестра. Искам да благодаря на Бога. Пътувахме до Израел, върнахме се живи и здрави. Бог ни даде едно прекрасно време, за което му благодарим. Дойдохме се тук вендо на сняг, обаче се чудеше много добре. Слава на Бога! И искам да си поискам прошка от всички пред Бога, ако съм накърнила някого с дума или с нещо, да ми прости, да и Бог да ми прости. И затова, което ти казах на теб вчера. А между другото, Димитър почина, ако някакво се моли, не знаете, че който познава Димитър, почина Царство Небесно, ходих в болницата, направихме отричане по мирния договор, заедно двамата се молихме, беше много закъсал, добър човек, но алкохола не прощава, затова не си играйте с огъня, докато сте здрави, защото лека по лека алкохола върши големи поражения. Също той е и с никотина. Ако можете, изхвърляйте. Обикновено казвате, не можем. Но аз знам, че можете, ама не искате, защото и аз съм бил така. Могъл съм да ги хвърля, но не исках. Докато един ден, аз ви казвал съм, отидах на църква Пачо Киров, Манол, дали го познаваш, тая пастир, перечатните. И той проповядва, дойдоха при мен едни младежи. Имаме два въпроса. Кажете, млади, грах ли е да се пушат цигари? А, в Библията изобщо няма думата цигари, не е спомена. Не знам да е грах. А да се играят цигари? А, в Библията не пише за цигари нищо. А, много ви благодариме. И си тръгвам. И там казвам, момчета, моля да ви попитам нещо. Да, кажете. А вие християни ли сте? Но да, ние сме християни. Знаете ли какво значи християни? Християни значи помазани Господен. Вие помазаници Господни? Да. Християните поддържават на Исус Христос и се стараят да бъдат като Него. Вие на Него ли поддържавате? Да. А бихте ли си представили тайната вечера, Исус Христос и апостолите запалили цигари и играят карти? Не може да си го представите. И щом не може да си го представите, знаете какво да правите. Занапред не идвайте да ме питате грах ли е да се пушат цигари, грах ли е да се взимат наркотици. Вие представяте ли си апостолите да готат наркотици? Не може. Що не можете? Това ми беше последната цигара. Това е. Оттам. Или съм християнин, или не съм. Ама не, те хората могат да си пушат, да си папкат, да се напиват и да си се вярват, бе, и да си са християни. Ема нема да бъдат помазаници. Нема да бъдат. Не може. Не може. Ама една цигара може да се изпуши за здраве тук, нали, гърлото те боли, като готвеш малко. Като готвеш малко. Тим за обеззаразява. Бачо, кажи. Ако желаете, сега няма време, но другия път или някой следващ път, тук имам програмата за Израел и съм отбелязал всички имена на местата, където сме посетили. Ако някой иска по-подробна информация, вътре има исторически данни, има стихове от Библията, много добре е написано и ще ви стане ясно за какво става въпрос. Благодаря. Малко история, кажи. Направих това, което...
се случиха и драго. Кажи здравче. Искам да благодаря на нашия Господ Исус Христос за две неща. Първо една вечер, лягайки си, почувствах болка от китката на този палец на лявата ръка до върха. И аз се помолих до утре сутринта, вече болката да я няма. И благодаря на милостивия Бог, че е истина. Като станах вече, пръста не ме болеше, все едно, че не ме е болял. Благодаря му от сърце. И второ, за мен беше това едно много голямо чудо, може да ми се смеят някои и да смятат, че преувеличавам, че не е вярно, обаче невероятно, но факт. Изчезна ключа от табло. Там, където стоих, го сложих на масата, защото ми трябваше. След 2-3 дни го потърсих, нямаше го там. И една неделя, когато сега тая неделя, само реших да си смена батерията на апарата и се обръщам там в друга стая, където съм, където спа, и изведнъж пред очите ми, няма да повярвате, аз толкова съм благодарила на Бог и се радвах и жертвена хвала почти през целия ден. Ключа, изведнъж видях, той е такъв, така малко особен. А само аз имам ключ от таблото, сина ми няма. И затова се бях притеснила, защото ако трябва ли ни, не може да се отключи таблото. Какво беше таблото точно? Таблото се намери. Благодаря на Господ, прибрах си ключа и си го вдигнах, където беше, от сърце му благодаря. За мен това е да. Много голямо чудо. На мен ми изчезна паспорта. И аз без паспорт на никъде. Хванат ли ме полицайите, 50 лева глоба. Нямам паспорт. Отидах в полицията и им казах, изчезна ми паспорт. Еми си извадиш нов. Дадах ми една бележка. Извадих си нов паспорт. Минаха изборите и прибирам се една вечер паспорта на спалната. Вземали са ми паспорта и някой е гласувал от моя име. Разбира се. Сега си имаш два паспорта. А? Имаш ли два сега? Немам два. Стария го познах в печката и го изгори. Разбирате ли какво става? Така че може дух да е вземал и да го изместил. Може да е влизал някой. Ти казваш, не може да влезе. Е, аз казвам, не може, ама аз ти казвам, виждаш, че може. Значи, че може. Защото питам специалиста, той е ключара. Има ли такава брава, която никой да не може да я отвори? И той казва, а такава брава нема. Не се е намерило. Свидетел съм, имаше едно момче, което крадеше в работата. Крадеше. И отидахме с един майор от милицията тогава и той извади една такава връзка с ключове. Те са сигурно 16 броя. Так, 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 так. И отвори вътре. И вътре шуплери, микрометри. И моето ноще, имах едно ноще, което бе го дал на един приятел. От Швеция бе го подарил. И той го извика. Моето момче, тия неща ги намираме в твоя гардероб, в твоето помещение. Вие, вика, сте ги служили там да ме обвинявате, вика, че крада. Вие сте ги служили там, за да ме обвинява. Началника на цехата се замахна да го удари, то полицай го пана за ръката ви. Не става с бой. Тия номера, ние ги знаем. Това момче, неговите родители са доктори, лекари и се намираха в Либия, в чужбина и бабата го гледа и то краде и те печелят парите и като се върнат, ще намерят сина си в затвора. Затова, кой е виновен? Така че всяка бравичка може да се отвори, така че не се притеснявайте за отварянето на домовете ви. Сега, има и друго нещо, което може да се местат някои предмети, защото ние сме свидетели на такива екстрасенси. Тя казва, че потоела се дига и се мести. И мъжът ви вика, ти си луда, ти си откачена, нищо не може да се мести.
И като влиза в кола и леглото се вдига. И ние сме свидетели. Нали, с нощи една сестра, айде да не я казвам, че е при нас, леглото се вдига на внука й. И той вика, еми, вдигам се, бе, дявол, какво ме дига сега, махай се от тук. Не става така. Той дявол, ако не се покаеш, ако не си очестиш къщата, кажи му, ще се събуди в ада, защото сега го дига заедно с леглото. Ама утре ще го фада и ще го закара там, дето не трябва. Покаяние. Покайте се, мили брата и сестри, и очистете домовете си, и очистете се от всяка нечистота. И Господ ще ви приеме и ще чувствате не страх, а блаженство, а радост, а мир. Ще чувствате това блаженство. Брат Димитър, ти си на линия. Имаш дума. Господ иска да Господ иска да изпълнява точно това, което ни каза. Както е каза, така да го вършим. Но да бъдем послушни. Искам един пример да ви дам. Имаше един брат в Самоков, беше аптекар Койнарев. Но беше ревност. Обаче един друг брат, също от Самоков, Любомир Цанов. Андрей Цанов, бившия вековощен редактор на Зорница, син. Той има екзема му се лева на ръката. Обаче Гойнарев беше аптекар, прочут целия Самовски район го знае, но правеше откритие нови лекарства. Той санува рецепта за екземата. Обаче Бог мога три пъти да се намази. Нито повече, нито по-малко. Три пъти. И я дава на Цанов. И брат Цанов почва един път, два пъти, три пъти. Те изчезва. А, вика, значи може и повече да пораваш. Но аз за четвърти път екземата се явява на ново. Се явява отново. Але. Бог иска точно да вършим онова, което не каза. Ени казваме, очистете домовете си, бе. Защо? Имате ли амурчета в домовете си? Не само книги. Ама това, вика, за спомене, еми, очисти го. Даваш място Сатана да действа. И се чудиш за какво става. Ама не само ще стане, ами ставаш проклет за да бъдеш унищожен. Така пише слово. Това значи, ако държиш нещо в дома, което Бог не одобрява, ти си проклет, ще бъдеш унищожен. Това значи анатема. Отлъчен от църквата, да бъде унищожен, нищо не може да го изкупи. Масвия каверам, не може да те изкупи нищо. Ти си под проклетия. Това значи да имаш нещо в дома си, което е проклето. Затова ви казвам, абе очистете домовете си и повече няма да говорим. Това е Божие Слово. Бог иска да го изпълняваме. Това, което е казал, да го вършим. Християните в 21 век сега сме, има два проблема, които сами си ги създават. Не вярват в Божието Слово. Ама дали е така, имаме други големи люди, които правят изследване, да тая дума, какво е нейното значение, какво е това, откъде излиза, как излиза. И затова има разни преводи, защото на гръцки език една дума, както и на нашите нашия език, една дума има няколко значение. Преводаче превел по един, другия му се взял
че значението на тая дума може да бъде предадено така. Защо? Преводачи, които не знаят духът на Словото. И това е разликата. Втория проблем е, ние искаме да знаем Божията воля. Нали? Божията воля, знаете ли какво засяга? Всичко това, което не вършим, какво трябва да бъде? Ама вика, не е писано, да бъде за Божия слава. Всичко, каквото вършиш, да бъде за Божия слава. Значи всичко е записано, ама не е писано. Писано е да бъде за Божия слава. Ама ние не искаме да бъдем така. И търсим как да... Какво ще бъде Божията воля? И тя е дадена Божието слава, той няма да повтаря. Той го казал. Но ние не искаме да го вършим. И сами почваме да търсим. Дали направим това, дали е по Божията воля, дали е това по Божията воля, дали да отидем там, дали е по Божията воля. Ами земята е Божия, където да си в Божията земя. Но там трябва да върши онова, което е по Божията воля. Защо питаш каква е Божията воля? Бог иска да си свят. Нещо да не разбираш от тази Божия воля, Бог иска да си свят. Така пише Слово. Да си свят. Бог иска да приемеш Исус Христос. И ми приеми го, каквото пършиш, дали е Божията воля. Е това проблемът на Христа. Ама това дали е Божията воля? Ами Божията воля е Неговото Слово. Ама ти не искаш да вършиш Божията воля. Затова сега ще пристъпим към това да си спомним за Господ Исус Христос. За Неговите страдания. За това, което Той извърши за нас. Евангелието от Матей, глава 26. Какво извърши Христос? И когато ядеха, Исус взе хляб, благослови и разчупи, и като го даваше на учениците, рече: вземете ястие, това е моето тяло. И взе чашата, и като благодари, даде им и рече: пийте от нея всички, защото това е моята кръв на новия завет, което се пролива за прощаване греховете на мнозина. Но казвам ви, че от сега няма да вече да пият той плод на лозата до оне ден, когато вие с вас в царството на Отца. И като изпяха химн, излязоха на Елеонските кръв. Амин. Брат Христос, ще се помниш. Слава на Отца, Сина и Светия Дух, сега, винаги, во веки веков. Амин. Амин. Да се разпрат на всички врагове на Господа Исуса Христа, ако по един път са дошли по 7, по 10 път ще бяха. Амин. Амин. Благодарим Ти, Господи Исуса Христе, Сине Божи, че Ти си Цар на царете и Господ на господарите и има всяка власт на небето и земята. Благодарим Ти, Господи, че Ти си Алфа и Омега, началото и краят, първият и последният. Живееш до вечни векове, имаш ключовете на смъртта и ада. Благодарим Ти, Господи Исуса Христе, Сине Божи, че Ти си хлябът на живота, който дойде при Тебе никак няма да огладнее и който вяра в Тебе никак няма да ожеднее. Благодарим Ти, Господи, че Ти си изворът на живота вода, който дойде при Тебе, сам ще стане извор на жива вода. Благодарим Ти, Господи Исуса Христе, Сине Божи, че Ти си единствената врата на спасението. И който влезе през Тебе, ще влиза и ще излиза и паша ще намира. Благодарим Ти, Господи Исуса Христе, Сине Божи, че Ти на кръста си понесе всички наши болести и немощи. Помогни ни, Господи, да бъдем винаги мъртви за греха, живи за Тебе, за да наследим небесното царство, за да бъдат спасени не само ние, и домовете ни според Твоето благо, вечно, непроменимо Слово. Слава на Отца, Сина и Светия Дух, сега, винаги и во веки веков. Амин. Амин. Седнете. Искам малко да поговоря още. Какво става на Голгофският кръст? Бог извършва едно служение. Исус Христос е като
първосвещеник, като свещеник. И на две места в Новия Завет се говори за това какво стана на Голготският кръст. В първото послание на апостол Иоанн, втора глава, дечица мои, това ви пише, за да не съгрешавате. Но ако съгреши някой, имаме ходатай при Отца Исус Христос праведният. Той е умилостивение за нашите грехове. Не само за нашите, но и за греховете на целия свят. Това е първото място. Умилостивение. Исус е нашето умилостивение. На второто място, това е посланието на апостол Павел към римляните. Той дава малко по-подробно описание на това какво значи извърши Исус на Голготския кръст. Понеже всички съгрешиха и не заслужават да се прославят от Бога, а с Неговата благ се оправдаваме даром чрез изкуплението, което е в Христос Исус, когото Бог постави за умилостивени чрез кръвта му посредством вяра. Когато съгрешише човек, в Стария Завет се описва служението, което извършва свещеникът. Грешникът за нас е едно агне или овен пред това каква е неговата длъжност в обществото и какво трябва да принесе за жертва. И от кръвта свещеникът помазва олтарът и Бог обяснява, ще направи умилостивение и ще му се прости греха. И Христос направи това умилостивение на Голготският кръст. Това е смисъл, Голготският кръст е олтарът, като първосвещеникът Господ Исус Христос принася жертвата, коя е жертва? Самият Той. И там кръвта му е за умилостивение. И посредством вяра греховете ни се прощават. Това стана на Голготският кръст. Бог извърши умилостивение чрез Исус Христос за мен и за теб. Греховете ни са простени. Защо? Защото законът е удовлетворен. Душата, която съгреши, ще умре. Христос стана грешник за мен, грешник за теб и умря на Голготският кръст. Кръвта му извърши това умилостивение. Бог прости греховете ни заради Исус посредством вяра. Бог извърши на Голготският кръст чрез Христос умилостовение, заличава греховете ни, прощава ни греховете и какво? Получаваме живот. Защо? Това е дар от Бога. Христос понесе наказанието за мен, за теб. Умря. Душа, която съгреши, ще умре. Той умря. Греховете ни са простени.
умилостивени, законът е изпълнен, душата умря. Грешникът умря. Той понесе наказанието. Какво получаваме ние? Ми вече е живот. Това е Божията благодат. Христос понесе наказанието, дава ни вече и живот. Ако вярваме. Ако вярваме. Посредством, казва апостол, обясня, посредством вяра. Посредством вяра. Друг начин няма. Защо стана така? Защо Бог е праведен? Законът е спазен, наказанието е понесено, резултатът е умилостивението чрез тази кръв, която Бог Исус проля на Голготския кръст. И каза, за да се покаже неговата правда през вековете. Бог е праведен, спазва закона, изпълнява всичко това, което казва в закона. Законът се изпълнява чрез Господ Исус Христос и резултатът извърши умилостивение. Прости ни греховете. И това Христос иска да го помним, да си споменаваме от време на време, да се събираме, да общуваме, да участваме в тази негова трапеза. Как? С дух на покаяние и на благодарност, че ние нищо не заслужаваме, а Бог ни дава всичко. Всичко. Цяла вечност е на наше разположение. Цяла вечност. Ще бъдем заедно с Него. Заедно. Там, през вечността. За да може да общува Бог с теб и мен, грешници, трябва да ни очисти от греха, защото Той ни обича. Мотивът, който движи Бог, за да спаси мен, да спаси теб, е любовта, че ни обича. Това е мотивът, който го нуди Бог поради голямата любов, показва милост. Тая милост се изразява чрез жертвата на Господ Исус за нашата милост и вери. И Той иска да си спомним с благодарност, покаяние, че ние виновни в нашите ръце удряха тези гвозди, които се забиваха в неговите ръце и крака. Нашите ръка понесе този това копие, което прониза неговото сърце. Това са грешниците. И той е грешник, Бог убийца. Това е неговата любов. И тя се изрази на Голготския кръст. Откъде знам, че Бог е любов? От това, че жертва сина си. То не е само да говорим, а да го изпълняваш. И точно това Бог върши. Онова, което е казал, Той го изпълнява. И затова четете Божието Слово. Знаете ли каква е същността на Божието Слово? Как Бог изпълнява Своят закон и Своето Слово, което обещава. Цялата Библия е това нещо. Кое е същността? Битие 3 глава 15 стих. Това е основата на цялата Библия. Знаете ли 3 глава 15? Семето на жената ще смаже главата на змията. И цялата Библия ни говори как Бог върши
всичко, за да изпълни това, което е обещал. Че семето на жената ще смаже главата. Цялата Библия говори за това нещо. Това е същността, духът на Библията, на Божието Слово. И затова Бог иска да четем Словото, да размишляваме върху него, да размишляваме какво Бог е направил за мен, какво Той е направил, за да бъдем през цялата вечност заедно. И сега ние ще си спомним онова, което Бог извърши на Голготския кръст, как дух на покаяние и на благодарност и да пазим себе си. Това е телото на Господ Исус Христос. Как става, не знам. Но той каза, това е моето тяло. Аз вярвам онова, което той казва. Ние вярваме на човеци. Какво Бог казва? Това е моят интерес, който търси Слово. Какво Бог казва? Не какво казват хората, не какво мисля аз, не какво мисли други. Какво Христос казва? Това е основата. Защо? Това Слово ще отговаряме. Ама Той го казва. Христос казва. Словото, което говори, то ще ви съди. Нищо друго. Словото, което Христос е говорил, то ще ви съди. Той го казва. И го изпълнява. Защо? Защото изпълни закона, умря на Голготския кръст. Той го изпълнява. И иска и аз да го изпълнявам. Тук няма, ама може, така може. Бог е казал. Това е. Той е казал, значи говори истината. Две неща върши Божието Слово. И това е. Четете Божието Слово, размишлявайте върху него. Какво? Прави Божието Слово. Божието Слово ни чисти от греха. Словото ни чисти от греха. Христос го казва. Вие сте чисти чрез Словото, което ви говорих. И то ни освещава. Христос иска и Бог иска да сме святи и Словото ни освещава. Освети ги чрез истината, Твоето Слово е истина. Искате да бъдете святи? Словото. Искате да бъдете чисти от греха? Словото. Това е, което ни е дадено. И сега ще си спомним за Словото. Зато Словото е Господ Исус Христос. Начало без Словото и Словото бе Бог. И Бог без Словото. То в начало бе у Бога. Всичко чрез Него стана. И Словото стана плът и живя между нас. И видяхме славата му, славата като на Единородния Отца. Пълност, благодат и истина. И получихме какво? От Неговата благодат. Благодат върху благодат. Спасение от грехът, спасение от наказанието, общение чрез Господ Исус Христос през цялата вечност. Това е резултат от Божията любов, изразена на Голготският кръст от Господ Исус Христос. И Той иска да си спомняме винаги за тези неща, които Той претърпял за нас. И като вземем от хляба, ние ставаме участници в светоста на Господ Исус Христос. Така пише в Словото. Тези участват в
олтарът. Тази святост става вече моя святост. Тази святост става ваша святост. Светостта на Господ Исус Христос. Като взимаме от чашите, ние ставаме за причастници на вечния живот. Защо? Кръвта е символ на живота. Така казва апостолът. 11 глава, 17 стих. Книгата на Моисей Левит. Животът на плътта е в кръвта. И аз се я дадох да служи за умилостиве. Само това е свято нещо, което Бог приема, всекият Бог. Защо? Животът е от Него. А от Него няма нищо не свято. То е свято. Затова кръвта на Господ Исус Христос е свята. И тази кръв е приета от Бог Отец. Тя служи за умилостивение. Какво? И сега Бог Отец вижда как се пролива тази кръв. И това възпламенява Неговата любов към теб и към мен. И той показва милост заради Исус. И това Христос иска да пълни. Това е едно, че направим и ние. Ще вземем от Неговата плът, от Неговата кръв, за да имаме общение един с друг през цялата вечност. Как трябва да пристъпваме? Благодарност. С любов. С дух и истина. И да пазим себе си от грехът. Ако сме се грешавали, веднага да изповядаме. Ако изповядаме греховете си, Той е верен и праведен да ни прости грехове и да ни очисти от всяка неправда. Ако лъжем, че няма грех, лъжем себе си. Истината не е в нас. Бог казва, че сме грешни. Затова изпрати своя Син. Защото сме грешни. Но не можем да отиваме при врачки, при гледачи, при знахари, при екстрасенси, да участваме в спиритични сеанси, да гледаме на карти и на кафе, да леем куршум за здраве или за босък, да присъстваме на спиритични сеанси, да гадаем по карти, по облаците и да имаме, да взимаме Господна трапеза. Не можем. Какво да направим? Ами ако сме го правили, да го изповедаме. Да го признаем и да спрем да го вършим. Това значи покаяние. Да изповедаме греха и да престанем да вършим грехът. Ама може ли? Може. Защо? Роденият от Бога пази себе си. И лукавят не се докосва до Него. Роденето от Бога. Пази себе си. Как? Чрез Словото. Словото, вие сте чисти чрез Словото. Как ще стане? Ами размишлявай върху Него цял ден. Чити Него. И какво? Ами няма място за дявола. Що сърцето заето с Божието Слово. Това е Божието Слово. Това е Неговата цел. Затова не е оставено, за да ни пази. Апостол Йоанн обясня, Неговият зародиш пребъдва.
Словото е семето. То пребъдва и то ни пас. Не ни, той ни пас. Защото е в нас. И така, Бог да ни благослови. Спомним Исус Христос на Голгофския кръст. Умря за мен. Умря за теб. Проля кръвта си, за да бъда с Него през цялата вечност. И през нощта, когато Христос бе предаден за хляб, благодари, нека да благодарим за тебе. Очи свят и праведни, иди благодарим за тази Твоя жертва, пожертва Сина си заради нас и го изпрати между нас. И Той умре на Голгофския кръст. И както бе издигнато Неговото тяло на Голгофския кръст, ние така издигаме този хляб. И се молим, Отче Благи, благослови хляба. Освети го. Благослови людите, които ще вземат от Него. И както е. Ние вземаме този хляб, който е съвършено Неговото тяло. Ние ти се молим. Всичко това, което е вредено в наличите тела, да бъде възстановено според Твоята плакс, да бъде като тялото на Твоя възлюбен Син. Благослови освети хлябът. Благослови освети людите, които ще вземат това молим в Неговото име. Амин. И през нощта, когато Христос бе предаден за хляб, предложи ни рече, вземете и ящете. Това е моето тяло, което за вас се предлагава. Тялото на Господ Исус Христос. Което бе преломено, и аз ще сбогадам от сърцата и дъжите. А след вечерята Господ Исус Христос взе чашата благослови и рече, пийте от нея всички. Това е моята кръв, което се на Новия Завет, което се пролива за греховете на нас. Нека да благодарим за чашата. Очи свят и праведно за огрехи на тази кръв, която бе пролята от Твоя възлюбен Син. И ти се молим, като взема тази кръв, ставаме да участници на святостта на Твоя възлюбен Син и да очисти всички грехове нашите духове и души, защото ти казваш словото си, кръвта на Сина Му, Исус Христос, ни очиства от всеки грех. Благодарим ти, слава ми, и ти се молим, Отче Благи, както ни удостоеваш да участваме в трапезата на Твоя възлюбен Син, така да ни удостоиш да участваме и в Неговата слава. Това молим в Неговата. Амин. След вечерята Исус взе чашата, благослови, рече, пийте от всички. Това е моята кръв на Новия Завет, която се пролива за греховете на народа. Кръвта на Господ Исус Христос, което за нас бе пролет, пийте за сърва. На тебе бях оставен от рождението си, от утробата на майка. Ти си мой Бог, да се не отдалечиш от мене, защото с кръвта е близо, понеже няма помощник. Силни възстански бикове ме откръжиха. Отвориха срещу мене устата си, като лъв, който граби и реве. Разлях се, като вода. И разлобяха се всичките ми кости. Сърцето ми стана като воск. Разтопява се сред вътрешността, с
силата ми изсъхна като вчерак. И езикът ми пролепна за челюстите ми. Ободоха ръцете ми и нозете ми. Мога да пребоя всичките си кости. Хората се взират в мене и ме гледат. Раздях се като вода. Разделиха си трехите ми. И за облеклото ми хвърлиха жреби. Но ти, Господи, да се не отдалечиш. Ти, сила моя, повъзли да ми помолиш. Избави от меч душата ми. И не изкривай лицето си от слугата си, понеже съм в утеснение. Бърже ме послушай. Приближи се при душата ми и изкупи ме. Ти знаеш как ме укорява, как ме постранява и ме опозорява. При тебе са всичките мои противници. Укор съкруши сърцето ми и страда ми. А чаках някой да ме пожали, но нямаше никой. И утешители, но не намери. И дадоха ми жлъчка за ядене. И жаждата ми ми напуиха сърцето. Кой е повярвал в известието ми и на кого се откри мисцата Господни? Защото израснах пред Тебе като отрасъл и като корен от суха земя. Нямаше благообразие, нито да го гледам, нито красота, да да го желаем. Той бе признан и отхвърлен от човеци. Човек насхърни и навикнал на печала. И както човек, от когото отвръщат хората лице, признан бе и за нищо го не счита, но той понесе печалта ни и със скърбите ни се натовари, а ние го счетохме за поразен. Признан бе. Но той биде наранен заради нашите престъпления, биде заради нашите беззакония. И на Него дойде наказанието за нашия мир. И с Неговите рани ние си изцелихме. Всички ни се забудихме, като си отбихме се всеки в своето. И Господ възложи на Него да се отбихме на всичко. А след вечерята имали смате и спяха химни. И издазваха на ионската хора. Пон спас! Hallelujah.
на мира, който чрез кръвта на единния вечен завет е въздигнал от мъртвите великият пастир на овците, нашия Господ Исус, да ни усъвършенства във всяко добро нещо, за да вършим Неговата воля, като действа в нас това, което е угодно пред Него, чрез Исус Христос, комуто да бъде слава във вечния век. И сега благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението, ръководство и силата на Святи Дух да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни. Амин. С четата ни. Амин. С църквата си на това място. Амин. С църквата си в цялата наша страна. Амин. Христовата църква по целия свят. Амин. Сега и през вековете на. Амин. Амин.